17. Прекосяването на реката. Островитяните винаги са се подигравали на народа на шестте херцогства, наричат ни робите на света и селяни, годни само да орат земята. Те презират Еда, богинята майка, на която благодарим за обилните реколти и множащите се стада, смятат я за богиня на уседнали люде, изгубили своя дух. Самите островитяни почитат Ел, морския бог, ала не му поднасят признателността си, а само се кълнат в него. Той им праща единствено бури и трудности, за да ги закали. В това отношение те подценяват народа на шестте херцогства. Според тях хора, които отглеждат растения и добитък, скоро също се превръщат в овце. Островитяните идват при нас с меч и приемат за слабост загрижеността ни за нашите близки. През онази зима простият народ на Бъки Бернс, Рипон и Шоукс, рибарите и овчарите, козарите и свинарите, взеха в свои ръце войната, която нашите дърлещи се благородници и разпръснатите ни армии водеха толкова безуспешно. Простият народ на една земя не може вечно да бъде потискан и се надига в своя защита, било срещу островитяни или срещу собствените си несправедливи господари. На сутринта с пътниците ми мърмореха за студа и необходимостта да бързаме. Скупнеш споменаваха за гореща овесена каша и топли питки. Имаше гореща вода, но нищо повече, което да стопли стомасите ни. Напълних чайника на кетъл и своята чаша. Едва успях да изтърпя болката, докато ровех в багажа си, за да извадя самодивско биле. Чувствах се зле от съня. Ръцете ми трепереха. Гадеше ми се от самата мисъл за храна. Кетъл отпиваше от чая си и ме наблюдаваше, докато стържех с ножа си твърдата кора. Едва се насилих да изчакам отварата да се запари. Беше ужасно горчива, ала почти незабавно облегчи главоболието ми. Старицата ненадейно протегна разкривените си ръце, дръпна парчето кора от пръстите ми, разгледа го и го подуши. Самодивско биле. Възкликна тя и ме погледна ужасено. Млад човек като теб не бива да използва такава отвратителна билка. Помага ми срещу главоболие, отвърнах аз. Поех си дъх, за да се успокоя, и допих остатъка от течността. Нерастворените парченца кора полепнаха по езика ми. Насилих се да ги преглътна, после изплакнах чашата и я прибрах. Протегнах ръка и кетъл ми върна парчето кора, но неохотно. Изражението й беше много странно. Никога не съм виждала да пият самодивско биле така. Знаеш ли за какво се използва тази билка в Халкида? Казвали са ми, че я дават на робите в галерите, за да поддържат силите им. За да поддържат силите и безнадеждността им. Човек, който пие самодивско биле, лесно се обезверява. И по-лесно се контролира. Билката може да притъпява главоболието ти, но притъпява и ума. Ако бях на твое място, щях да внимавам. Свих рамене и казах. Използваме от години. Още една причина да престанеш, язвително заяви Кетъл и ми подаде раницата си, за да я натоваря на каручката. По някое време след обед Ник ни нареди да спрем и заедно с двама от хората си препусна напред. Другите ни увериха, че всичко е наред, просто отивал да провери мястото за прекосяване на реката. Нямаше нужда да поглежда нощни очи. Той с кришум се измъкна и последва контрабандистите. Отпуснах се и се обгърнах с ръце, за да се постопля. Хей, ти! Повикай кучето си! Внезапно ми заповяда един от хората на Ник. Понадигнах се и се престорих, че се оглеждам наоколо. Сигурно е подушило заек. Ще се върне. Навсякъде върви с мен. Веднага го повикай. Заплашително повтори контрабандистът. Изправих се и повиках нощни очи. Той не се върна. Извинително свих рамене и седнах. Мъжът продължи да ме гледа свирепо, но аз престанах да му обръщам внимание. Денят беше ясен и студен, вятърът бе леден. Кетъл мрачно мълчеше още от сутринта. Спането на земята беше събудило старата болка в рамото ми. Дори не исках да си представя какво изпитва старицата. Опитвах се да мисля само за това, че скоро ще прекосим реката и че планините не са далеч. Може би в планинското кралство най-сетне щях да се почувствам в безопасност от котерията на Славен. Неколцина мъже теглят въжета край реката. Стиснах клепачи и се опитах да погледна през очите на нощни очи. Беше трудно, защото той наблюдаваше самите мъже, а мен ме интересуваше задачата им. Но тъкмо когато установих, че прехвърлят въже през реката, на отсрещния бряг видях други двама, които енергично разравяха купчи на съчки, нахвърляни в малко заливче. Скоро отдолу се появи Сал и те започнаха да го освобождават от покрилия голед.
Събуди се, раздразнено ми каза Кетъл и ме сръга в ребрата. Рязко се надигнах и видях, че фургонът пред нас вече се отдалечава. Плеснах кобилата с уздите и го последвах. Изминахме кратко разстояние покрай речния път, после отбихме и излязохме на самия бряг близо до няколко колиби, очевидно изгорели по време на пожарите. Имаше и примитивна рампа от дървени трупи и хоросан, вече почти разрушена. На отсрещния бряг видях полупотъналите останки на сал, отчасти покрит след, над който стърчеше суха трева. Откакто не бе плавал, бяха минали много сезони. Там също имаше изгорели колиби с напълно съборени покриви. Зад тях плавно се издигаха хълмове, обрасли с вечно зелени дървета. В далечината се извисяваха върховете на планинското кралство. Група мъже бяха завързали сала и го прекарваха на отсамния бряг. Салът бе здраво завързан за въжето на скрипеца, ала въпреки това разгневената река се опитваше да го откъсне и да го отнесе. Не беше голям, точно колкото за един фургон заедно с конете. От двете страни имаше перила, но иначе представляваше просто плоска открита палуба. Конете на Ник и неговите хора теглеха въжето, докато от отсрещния бряг няколко търпеливи мулета се спускаха към водата. Салът бавно се приближаваше към нас и вълните издигаха и спускаха носа му. Реката се пенеше и кипеше около корпуса и от време, на време го обливаше. Нямаше да останем сухи. Поклонниците тревожно зашушукаха, но един от мъжете сред тях внезапно надигна глас. «Имаме ли друг избор?» Отбеляза той. Възцари се мълчание. Те с ужас продължиха да наблюдават сала. Първо натовариха фургона на Ник. Навярно контрабандистът го направи, за да окоръжи поклонниците. Наблюдавах как изтеглят сала до старата рампа. Усетих недоволството на конете му, но те имаха опит с прехвърлянето. Ник лично ги качи на сала и държеше главите им, докато двама от хората му завързваха фургона за кнехтовете. Той скочи на брега и махна с ръка. Двамата мъже останаха до главите на конете. Мулетата на отсрещния бряг започнаха да изтеглят сала. Натоварен, той потъваше по-дълбоко, но не подскачаше толкова много, колкото преди. Носът на два пъти се вдигна високо и после загреба вода. Когато стигна оттатък, мъжете свалиха фургона и го откараха нагоре по склона. «Ето, виждате, че няма от какво да се боите», със спокойна усмивка заяви Ник, ала се съмнявах, че вярва в собствените си думи. Навръщане с сала дойдоха други двама контрабандисти. Това очевидно не ги радваше. Те се бяха вкопчили в перилата и се отдръпваха назад от пръските, които вдигаше реката. Въпреки това, когато салът стигна при нас и мъжете слязоха, дрехите им бяха подгизнали. Единият отведе Ник настрани и гневно му каза нещо, но той го потупа по рамото и високо се засмя, сякаш всичко това беше га. Накрая протегна ръка и другият му подаде малка кесия. Контрабандистът одобрително я подхвърли в дланта си и я закачи на колана си. Аз си държа на думата, напомни той и се върна при нашата група. После преминаха поклонниците. Някои искаха да останат във фургона, ала Ник търпеливо им обясни, че колкото е по-тежък товарът, толкова повече потъва във водата салът. После ги качи на палубата и се погрижи всички здраво да се хванат за перилата. И вие също, извика Ник и даде знак на Кетъл и Славея. Аз ще мина с каручката си, заяви старицата, но той поклати глава. На кобилата ти няма да й хареса. Ако се подплаши, по-добре да не си на сала. Повярвай ми. Знам си работата. Контрабандистът ме погледна. Том, имаш ли нещо против да минеш с кобилата? Струва ми се, че се справяш добре с нея. Кимнах. Добре, Том ще се погрижи за твоята кобила, каза той на Кетъл. Качвай се. Старицата се намръщи, но трябваше да признае, че така ще е най-разумно. Помогнах и да слезе. Славея я хвана за ръка и я заведе на сала. Ник се качи на палубата и каза на поклонниците да се държат за перилата и да не се страхуват. Придружаваха ги трима от хората му. Единият настоя да държи най-малкото от децата. Аз знам какво да очаквам, успокои той уплашената майка. Ти просто се грижи за себе си. Момиченцето се разхленчи и плачът му се чуваше въпреки бученето на реката. Ник слезе до мен и проследи отдалечаващия се сал с поглед. Всичко ще е наред, каза той, колкото на мен, толкова и на себе си. После ме погледна и се усмихна. Е, Том, скоро ще нося твоята хубава обеца. Мълчаливо кимнах. Бях дал дума, но това не ме радваше. Въпреки уверенията му, когато салът стигна от срещния бряг, го чух да въздъхва облегчено.
Мокрите поклонници наскачаха на сушата още преди контрабандистите да са завързали сала. Славия помогна на Кетъл. Неколцина от хората на Ник ги отведоха нагоре по склона и скоро всички се скриха сред дърветата. Двамата мъже, които се качиха на сала, за да се върнат при нас, преживяха най-голямата опасност. Бяха в средата на реката, когато се появи огромен дънер и се понесе право към тях. Штръкналите му корени ми заприличаха на чудовищна ръка. Ник извика на мъжете да побързат с конете и всички скочихме да им помогнем с въжето, ала въпреки това дънерът закачи корпуса. Мъжете изкрещяха и единият едва не падна във водата, ала успя да се хване за перилата и се вкопчи в тях. Накрая двамата слязоха на брега, като хвърляха гневни погледи и ругаеха, сякаш инцидентът не е бил случайен. Ник лично провери всички въжета. Сблъсъкът беше разбил единия парапет. Той поклати глава и предупреди хората си, които качваха последната кола. С известно опасение наблюдавах изтеглянето и оттатък, тъй като знаех, че следва моят ред. Какво ще кажеш за една баня, нощни очи? Ще си струва, ако на отсрещния бряг има много дивеч, отвърна той, но усещах, че споделя моята нервност. Докато завързваха сала за рампата, се опитах да успокоя и себе си, и кобилата на Кетъл. Тихо и говорех, докато я водех надолу, и направих всичко възможно, за да я убедя, че няма да й се случи нищо лошо. Тя, изглежда, ми повярва и уверено стъпи на ожулените гради на палубата. Завързах я за една от халките. Двама от хората на ни бързо завързаха каручката. Нощни очи скочи на борда, легна по корем и заби ногти в дървото. Не му харесваха вълните, които хищно теглеха сала към течението. Честно казано, аз изпитвах същите чувства. Той пълзешком се приближи до мен. Прехвърлете се оттатък с Том и каручката, нареди Ник на мокрите контрабандисти, които вече веднъж бяха прекосили реката. Аз и другите момчета ще докараме конете с последния курс. Стойте настрани от кобилата в случай, че почне да рита. Те предпазливо се качиха, като гледаха нощни очи почти също толкова недоверчиво, колкото и коня. Застанаха зад каручката, докато ние с вълка бяхме на носа. Надявах се, че копитата на кобилата няма да ни достигнат там. Мисля, че е по-добре да дойда с вас, в последния момент заяви Ник, отвърза сала и усмихнато махна на хората си. Мулетата на отсрещния бряг започнаха да се изкачват по склона и ние с рязко дръпване навлязохме в реката. Да наблюдаваш нещо отстрани никога не може да се сравнява с това да го правиш. Първите пръски вода ме накараха да ахна. Изведнъж се превърнахме в играчка, оставена на милостта на едно непредсказуемо дете. Реката бушуваше около нас, подмяташе сала и сърдито ревеше, задето не може да ни откъсне от въжетата. Салът внезапно потъна надолу и аз се вкопчих в перилата. Водата заля палубата и ме дръпна за глезените. Втория път, когато в носа се разби вълна и намокри всички ни, кобилата изцвили. Пуснах парапета с намерението да я хвана за оглавника. На двама от мъжете, изглежда, бе хрумнала същата идея. Те се придвижваха напред, като се държаха за каручката. Дадох им знак да се върнат и се обърнах към кобилата. Никога няма да узная какво се опитваше да направи онзи човек. Може би да ме удари с дръжката на ножа си. С периферното си зрение зърнах движението и се завъртях към него точно когато салът отново хлътна. Той не ме улучи и залитна напред към кобилата. Тя панически започна да рита, бясно отметна глава и ме отхвърли. Едва успях да запазя равновесие. Мъжът отново ме нападна. Зад каручката Ник се бореше с другия и гневно викаше, че бил дал дума и имал чест. Избегнах атаката на противника си и в следващия миг в носа се разби поредната вълна, която заля палубата и ме отнесе към центъра й. Хванах се за колелото на каручката. Бях изтеглил меча си до половината, когато някой друг ме сграбчи изотзад. Първият ми противник ухилено се приближаваше с ножа си, този път с острието напред. Изведнъж покрай мен профуча мокро космато тяло. Нощни очи го удари в гърдите и го блъсна към перилата. Чух изпръщяване на дърво. Бавно, съвсем бавно вълкът, човекът и парапетът започнаха да се накланят към водата. Хвърлих се към тях, като повлякох нападателя си със себе си. Докато падаха, успях с една ръка да хвана опашката на нощни очи и с другата да се задържа за дъските. За да го направя, трябваше да пожертвам меча си. Главата на вълка се появи на дръба на палубата, сетне предните му лапи и той започна да се катери. В този момент някой силно ме изрита в рамото и притъпената болка отново избухна. Следващият ритник ме улучи в слепоочието.
С удивление видях, че разтварям пръсти. Реката грабна нощни очи и го отнесе. Братко! Извиках аз. Бученето на водата заглуши думите ми и следващата вълна напълни устата и носа ми. Когато отново можех да дишам, се опитах да се изправя на четири крака. Мъжът, който ме беше ритнал, приклекна до мен и опря ножа си в гърлото ми. Просто не мърдай и се дръж, заповяда ми той. После се обърна и извика на Ник, ще го направя както искам аз. Не отговорих. Отчаяно се пресягах към вълка, като влагах в това цялата си сила. Салът отново потъна и ледената вода ме обля. Задавих се. Не знаех къде свършвам аз и къде започва нощни очи. Ако изобщо още беше жив. Ненадейно салът застърга в дъските на рампата. Те се опитаха да ме изправят. Единият отдръпна ножа си преди вторият здраво да ме е хванал за косата. Нахвърлих се върху тях, без да мисля какво могат да ми направят. Излъчвах омраза и ярост и изпадналите в паника коне последваха примера ми. Единият от противниците ми падна близо до кобилата и тя заби копито в ребрата му. Оставаха двама или поне така си мислех. Блъснах първия в реката и той остана там, вкопчен в дъските на сала, докато аз стисках другаря му за гърлото. Ник извика нещо, което ми прозвуча като предупреждение. Стисках гърлото на съперника си и блъсках главата му в палубата, когато другите ме нападнаха. Носеха златисто кафявите си униформи съвсем открито. Опитах се да ги накарам да ме убият, ала не го направиха. Чух други викове от склона и ми се стори, че разпознавам гневния глас на Славея. След малко лежах завързан на снега. Пазеше ме мъж с гол меч. Не знаех дали заплашва мен, или са го натоварили да не позволи на другите да ме убият. Те стояха в кръг и ме гледаха хищно като глутница вълци, обкръжила Елен. Не ме интересуваше. Отчаяно продължавах да се пресягам, без да ме е грижа какво могат да ми направят. Усещах, че някъде нощни очи се бори за живота си. Връзката ни бързо отслабваше. Ник ненадейно се тръщна на земята до мен. Едното му око започваше да се подува и затваря. Той ми се ухили. Зъбите му бяха окървавени. Е, ето че сме на отсрещния бряг, Том. Обещах да те доведа. Сега ще взема обецата, както се разбрахме. Моят стражник го срита в ребрата. Млъквай. Това го нямаше в сделката, настоя контрабандистът, когато успя да си поеме дъх. Той ги огледа, за да види към кого да се обърне. Имам уговорка с вашия капитан. Казах му, че ще му доведа този човек, и в замяна той ми обеща злато и безопасно преминаване. За мен и за другите. Сержантът се засмя. Е, това няма да е първата сделка, която капитан Маркес сключил с контрабандисти. Странно. Нито един от тях никога не е печелил от нас, а, момчета? А капитан Марк сега някъде го влачи течението и трудно може да се каже какво ти е обещал. Винаги си падаше по представленията. Е, вече го няма. Но аз имам заповед да арестувам всички контрабандисти и да ги закарам в лунно око. Сержантът се наведе и свали двете кеси от колана на Ник. Контрабандистът оказа съпротива, в резултат на което изгуби още кръв. Не му обърнах внимание. Той ме беше пределно славен. А как бе разбрал кой съм? От разговорите в леглото с Славея, горчиво си казах аз. Бях се доверил, а това винаги водеше до едно и също. Дори не се обърнах да погледна, когато го отвеждаха. Бях имал само един верен приятел и той беше пострадал заради моята глупост. За пореден път. Вперих очи в небето, пресегнах се извън тялото си и протегнах сетивата си колкото може по-широко. Открих го. Дращеше с ногти и се мъчеше да се изкатери по стръмен заледен бряг. Гъстата му козина бе мокра и толкова му тежеше, че едва държеше главата си на повърхността. Изгуби опора и реката отново го понесе. Погълна го към дъното, задържа го там, после изведнъж го подхвърли нагоре. Вълкът дълбоко вдиша пълния с пръски въздух. Не му бяха останали сили. Опитвай. Заповядах му аз. Продължавай да опитваш. И непостоянното течение го запрати към брега, този път покрит с надвиснали над водата коренища. Нощни очи се измъкна, като се давеше и дишаше тежко. Дробовете му се издуваха като ковашки мехове. Излез на брега. Изтръскай се. Той не ми отговори, ала усетих, че се измъква от водата и малко по малко изпълзя по корем като кутре на брега. Замръзваше. По ушите и муцуната му вече се образуваше скреж. Вълкът се изправи и се опита да се изтръска. Свлече се на земята. Отново с олюляване стана на крака и с усилие се отдалечи от реката.
Този път успя да се изтръска и водата полетя във всички посоки. Това едновременно го облегчи и поизсуши козината му. Нощни очи наведе глава и повърна речна вода. Потърси убежище. Сви се на кълбо и се стопли, казах му. Той силно кихна няколко пъти, после се огледа. Там, посочих му. Под онова дърво. Снегът бе огънал клоните му почти до земята. Отдолу имаше малка дупка, покрита с нападали иглички. Ако се вмъкнеше вътре и се свиеше, можеше да се стопли. Хайде, настоях аз. Ще успееш. Раздвижи се. Май си горитнал прекалено силно. Само зяпа небето. Видя ли какво направи на скеф оная жена? Тече му кръв като на заклано прасе. Обаче и той здраво я удари в гърба. Къде е старицата? Някой откри ли я? В тоя сняг няма да стигне далече, не се бой. Свести той и го вдигни на крака. Той дори не мига. И почти не диша. Не ме интересува. Просто го заведи при Умелия. След това вече няма да е наша грижа. Разбрах, че стражниците ме изправят, разбрах, че ме повеждат нагоре по склона. Не обръщах внимание на това тяло. Отново се освободих от него и пропълзях под дървото. Имаше място само колкото да се свие на кълбо. Покрих носа си с опашка. Няколко пъти раздвижих уши, за да се избавя от последните капки вода. Сега поспи. Всичко е наред. Заспивай. Накарах го да затвори очи. Все още трепереше, ала усещах, че топлината отново се влива в него. Внимателно го оставих сам. Вдигнах глава и погледнах през собствените си очи. Вървях по пътека, пазен от двете страни от снажни фараолски стражници. Нямаше нужда да се обръщам, за да разбера, че ни следват други. В гората пред нас видях колите на Ник. Хората му седяха на земята с завързани на гърба ръце. Все още мокри, поклонниците се бяха сгушили край запаления огън. Неколци на стражници охраняваха и тяхната група. Не забелязах нито Славея, нито Кетъл. Една жена притискаше детето си към себе си и плачеше. Момченцето не помръдваше. Един от мъжете срещна погледа ми, сетне се извърна и се изплю. Копелето осезател е виновен за всичко това, високо каза той. Еда му е сърдита. Той оскверни нашето поклонничество. Отведоха ме при удобна шатра, издигната на завет зад няколко дебели дървета. Блъснаха ме вътре и ме накараха да коленича на дебелата овча кожа, която покриваше дъсчения пот. Един от стражниците здраво ме хвана за косата. Ето го, господине, съобщи сержантът. Вълкът уби капитан Марк, но ние заловихме копелето. Пълният с въглени мангал излъчваше приятна топлина, която ненадейно ме замая. Набързо обаче, изглежда, му беше студено. Той седеше на дървен стол от другата страна на мангала с протегнати към топлината нозе. Целият бе овит с кожи, сякаш беше навън на нощния студ. С годините бе надебелял. Тъмната му коса беше накъдрена в подражание на прическата на Славен. Черните му очи блестяха недоволно. Как така още си жив, попита ме Бъл. Нямаше какво да му отговоря. Просто безизразно го наблюдавах и укрепвах мислените си стени. Лицето му внезапно почервеня и бузите му като че ли се издуха от ярост. Той гневно изгледа сержанта и напрегнато му нареди. Докладвай подробно. Сетне, преди стражникът да успее да започне, попита. Значи сте оставили вълка да избяга, така ли? Не сме, господине. Той нападна капитана и двамата паднаха в реката. Течението ги отнесе. В толкова студена и бърза вода нямат никакъв шанс да се спасят. Но пратих неколци на души надолу по реката да потърсят тялото на капитана. Искам и тялото на вълка, ако вълните го изхвърлят на брега. Предупреди хората си. Слушам. Заловихте ли контрабандиста, оня Ник? Или и той успя да се измъкне, саркастично попита Бърл. Не, господине. Хванахме контрабандиста и хората му. Както и пътниците, които водеше, макар че оказаха повече съпротива, отколкото очаквахме. Някои избягаха в гората, но ги хванахме. Твърдят, че били поклонници и отивали в светилището на Еда в планините. Това изобщо не ме засяга. Има ли значение защо човек е нарушил кралския закон? Взехте ли златото, което капитанът плати на контрабандиста? Сержантът си придаде изненадан вид. Не, господине. Какво злато? Дали не е паднало в реката с капитан Марк? Може да не го е дал на оня. Не съм глупак. Знам много повече за онова, което става, отколкото си мислиш. Намери го. Всичкото. И го донеси тук. Всички ли контрабандисти заловихте?
Сержантът си поедах и реши да каже истината. Когато хванахме Ник, на отсрещния бряг имаше неколцина души с коне. Те избягаха преди. Оставете ги. Къде е съучастничката на Копелдака? Сержантът го погледна неразбиращо. Не заловихте ли една пътуваща певица? Славея, повторно попита Бъл. На лицето на стражника се изписа безпокойство. Тя се разбесня, господине. Когато хората се справяха с Копелдака на рампата, счупи носа на мъжа, който я държеше. Трябваше да я поукротим. Жива ли е? Гласът на Бъл не оставяше съмнение в презрението му към техните способности. Сержантът се изчерви. Да, господине. Но... Бъл го стрелна с поглед, който го накара да замълчи. Ако капитанът ви беше жив, сега щеше да му се иска да е умрял. Ти нямаш представа как се докладва, нито си в състояние да овладееш положението. Веднага трябваше да ми пратиш някой, който да ми съобщи какво е станало. Певицата не биваше да вижда какво става, а веднага да бъде заловена. И само идиот щеше да се опита да арестува някого на гемия, която плава насред силно течение, след като просто е трябвало да го изчака на брега. Там щеше да има под свое командване най-малко 12 меча. Що се отнася до златото на контрабандиста, или ще ми го върнете, или няма да получавате плата, докато не възмездите изгубеното. Не съм глупак. Той ядосано огледа всички в шатрата. Изпълнили сте задачата си много зле. И нищо не ви оправдава. Бъл стисна устни, после презрително каза, махайте се. Всички. Слушам, господине. Господине, ами пленникът? Оставете го тук. Двама души да пазят отпред с голи мечове. Но искам да разговарям с него насаме. Сержантът се поклони и побърза да напусне шатрата. Хората му незабавно го последваха. Погледнах Бъл в очите. Ръцете ми бяха здраво завързани зад гърба, ала вече никой не ме държеше на колене. Изправих се. Той не мигна. Гласът му беше тих, което правеше думите му още по-заплашителни. Ще ти повторя същото, което казах на сержанта. Не съм глупак. Не се съмнявам, че вече имаш план за бягство. Сигурно възнамеряваш да ме убиеш. И аз имам план и възнамерявам да остана жив. Ще ти го разкрия. Планът ми е съвсем прост, Копелдако. Винаги съм обичал простотата. Ето го. Ако ми причиниш каквито и да било главоболия, ще те убия. Както несъмнено се досещаш, крал Славен те иска жив. Ако е възможно, не си мисли, че това ще ми попречи да те убия, ако станеш досаден. И знай, че умът ми е добре защитен от умението ти. Ако дори само заподозра, че криеш нещо, ще изпитаме твоето умение срещу меча на моя стражник. Що се отнася до осезанието ти, струва ми се, че и с това няма да имаме проблеми. Но ако се появи вълкът ти, мечът няма да пощади и него. Не отговорих. Разбрали ме? Кимнах. Добре. Виж сега, ако не ми създаваш неприятности, ще се отнасям с теб както трябва. Ако имам каквито и да било проблеми с теб, другите ще споделят твоите лишения. Разбрали? Отговорих му също толкова тихо. Наистина ли смяташ, че ме интересува дали ще пролееш кръвта на Ник, който ме предаде? Бъл се усмихна. Усмивката му ме вледени, защото някога бе принадлежала на един добродушен дърводелски чирак. Сега друг Бъл носеше неговата кожа. Хитър си, Копелдако, хитър си, откакто те познавам. Но имаш същата слабост, като баща си и самозванеца, вярваш, че животът дори само на един от тия селендури струва колкото твоя. Само да ми причиниш някакви неприятности и ще платят всички до последната си капка кръв. Разбрали ме? Дори Ник. Той беше прав. Нямах смелост да си представя, че поклонниците може да платят заради моята дързост. Ами ако не ти създавам проблеми, какво ще стане тогава с тях? Бъл поклати глава на глупавата ми загриженост. 3 години робство. Ако не бях толкова добър, щях да им отсека едната ръка, защото са нарушили кралска заповед, като са се опитали да пресекат границата и заслужават да бъдат наказани като предатели. 10 години за контрабандистите. Знаех, че почти никой от тях няма да оцелее. А певицата? Нямам представа защо отговори на въпроса ми. Певицата ще умре. Вече ти е известно. Знаела е кой си, защото Уил я разпита в Синьото езеро. И е решила да ти помогне, вместо да изпълни дълга си към своя крал. Тя е предателка. Думите му отново разпалиха гнева ми.
Като ми помагаше, тя изпълняваше дълга си към своя истински крал. И когато Искрен се върне, ще изпиташ гнева му. Няма да има кой да защити нито теб, нито останалите от вашата лъжлива котерия. За миг Бъро само ме гледаше. Овладях се. Бях говорил като дете, което заплашва другарчето си с гнева на батко си. Думите ми бяха излишни, дори нещо повече. Стража. Бъро изобщо не повиши глас, но двамата стражници мигом се озоваха в шатрата с мечове, насочени към лицето ми. Той се държеше така, като че ли не забелязваше оръжията. Доведете певицата. И се погрижете този път да не се разбеснее. Когато се поколебаха, Бъро поклати глава и въздъхна. Вървете и двамата. Пратете ми сержанта си. След като ни оставиха сами, той направи недоволна гримаса. Виждаш ли с какви хора ме карат да работя? Лунно око винаги е бил помийната яма за стражници в шестте херцогства. Страхливци, глупаци, бунтари и мързеливци. И после трябва да понасям гнева на своя крал, след като провалят всяка възложена им задача. Струва ми се, че наистина очакваше да му съчувствам. Значи Славен те е пратил при тях, вместо това отбелязах аз. Бъро ми се усмихна странно. Както крал Умен прати тук баща ти Искрен. Това бе вярно. Сведох очи към дебелата овча кожа, която покриваше пода. От дрехите ми се стичаше вода. Топлината от мангала проникваше в мен и ме караше да трепера, сякаш тялото ми излъчваше на събрания студ. За миг се пресегнах. Моят вълк спеше. Беше му по-топло, отколкото на мен. Бъро взе едно гърне от масичката до стола си, наля си чаша вдигащ пара говежди бульон и отпи. Усетих мириса му. Той въздъхна и се отпусна назад. Изминахме дълъг път от там, откъдето започнахме, нали? Гласът му звучеше почти разкаяно. Кимнах. Бъро бе предпазлив човек и не се съмнявах, че ще изпълни заплахите си. Бях виждал формата на неговото умение, бях видял и как Гален го превива и го превръща в инструмент на Славен. Той беше предан на един самозван принц. Гален му го бе внушил и Бъро вече не можеше да отдели това от умението си. Имаше амбиции за власт и обичаше ленивия живот, който му осигуряваше умението. Ръцете му вече не бяха мускулести от работа. Коремът му опъваше туниката, бузите му тежко висяха. Изглеждаше десетина години по-възрастен от мен. Ала щеше да брани положението си от всичко, което го застрашеше. При това свирепо. Сержантът пръв стигна до шатрата. Скоро след това хората му доведоха Славея. Тя влезе с достоинство, въпреки насиненото си лице и подутата си устна. Следено спокойствие се изправи пред Бъро. Навярно единствено аз усещах сдържаната ярост. Не проявяваше нито следа от страх. Когато певицата застана до мен, Бъро впери поглед в нас. После я посочи с показалец. Известно ти е, че този човек е фицрицарин, копелето осезател. Славея не отговори. Това не бе въпрос. В синьото езеро Уил, служител на крал Славен от Галеновата котерия, ти предложи злато, ако ни помогнеш да открием този човек. Ти отрече да ти е известно местонахождението му. Бъро замълча, сякаш и даваше възможност да каже нещо. Тя продължи да мълчи. И все пак те откриваме пак да пътуваш в неговата компания. Той дълбоко си поедах. И сега фицарицарин ми каза, че като му служиш, ти служиш на Искрен самозванеца. И ме заплаши с Искреновия гняв. Преди да взема решение как да постъпя с теб, кажи ми, съгласна ли си с това? Или той лъже? И двамата знаехме, че и дава шанс. Надявах се да се възползва от него. Видях я да преглъща. Не погледна към мен. Гласът ти бе тих и овладян. Аз не съм ничия слугиня, милорд. Не служа на фицарицарин. Славея направи пауза и аз изпитах замайващо облегчение. Ала тя си поедах и продължи, но ако е жив, Искрен пророк е истинският крал на шестте херцогства. И аз не се съмнявам, че всички, които твърдят обратното, заслужават неговия гняв. Ако се завърне, Бъро изсумтя през нос и със съжаление поклати глава. После даде знак на един от чакащите заповедите му мъже. Ти, счупи един пръст. Без значение кой. Аз съм пътуваща музикантка, ужасено възрази Славея и смаяно го зяпна. Всички бяхме поразени. Неведнъж менестрели бяха екзекутирани за държавна измяна. Едно е да убиеш менестрел. И съвсем друго, да го осъкътиш. Не ме ли чу? Попита Бъро колебаещия се стражник. Тя е пътуваща музикантка, господине. Мъжът изглеждаше удивен. Носи нещастие да осъкътиш менестрел.
Бъдо се обърна към сержанта. Погрижи се до довечера този човек да получи 5 удара с къмшик. 5, повтарям, и искам да мога да преброя следите по гърба му. Слушам, унило отвърна сержантът. Бърл отново погледна стражника. Счупи един пръст. Без значение кой. Изрече заповедта така, сякаш произнасяше думите за пръв път. Мъжът се приближи към Славея като на сън. Щеше да се подчини и Бърл нямаше да го спре. Ще те убия, казах му. Бърл ми се усмихна. Стражник. Нека са 2 пръста. Без значение кои. Сержантът бързо реагира, извади ножа си и застана зад мен. Притисна острието към гърлото ми и ме натисна да застана на колене. Вдигнах очи към Славея. Тя ме погледна с кухи, безизразни очи, сетне се извърна. Ръцете й, също като моите, бяха завързани на гърба й. Певицата гледаше право напред към гърдите на Бърл. Стоеше неподвижно и безмълвно и все повече пребледняваше. Стражникът я хвана за китките. Тогава тя извика, дрезгав гърлен вик. После изкрещя, но аз чух изхрущяването на костите, когато стражникът изви пръстите й. Покажи, заповяда Бърл. Сякаш я досън на Славея, че е принуден да го направи, мъжът я блъсна и тя се просна по очи върху овчата кожа в краката на Бърл. След писъка не бе издала друг звук. Кутрето и безименният пръст на лявата й ръка стърчаха под ужасяващ ъгъл. Бърл ги погледна и кимна доволно. Отведи я. И се погрижи да бъде под засилена охрана. После се яви при сержанта си. След като свърши с теб, ела при мен. Каза го съвсем спокойно. Стражникът хвана Славея за яката и рязко я изправи. Изглеждаше едновременно измъчен и разгневен. Блъсна я пред себе си и двамата излязоха от шатрата. Бърл кимна на сержанта. Пусни го. Станах и погледите ни се срещнаха. Но вече нямаше ни най-малко съмнение кой командва положението. Преди малко ти каза, че си разбрал, тихо рече той. Сега съм убеден в това. Пътуването до Лунно Око може да мине бързо и лесно за теб, фицарицарин. И за другите. А може и да не е. Зависи единствено от теб. Не отговорих. Нямаше нужда. Бърл кимна на другия стражник. Той ме заведе в друга шатра, в която имаше 4 стражници. Даде ми хляб, месо и чаша вода. Покорно чаках, докато завързваше ръцете ми отпред, за да мога да се нахраня. После ми посочи одеялото в ъгъл и аз си легнах като послушно куче. Пак ми завързаха китките на гърба. Завързаха и краката ми. Мангалът горя през цялата нощ и постоянно ме пазяха 2 души. Не ме интересуваше. Извърнах се от тях към стената на шатрата. Затворих очи и отидох при своя вълк. Козината му беше почти съвсем суха, но той все още спеше. Беше изтощен. Студът и борбата с реката бяха взели своето. И това бе някакво утешение. Нощни очи бе жив и спеше. Зачудих се от коя страна на реката. 18. Лунно Око. Лунно Око е малък, но укрепен град на границата между 6-те херцогства и Планинското кралство. Той е място за попълване на запасите за търговските кервани, които пътуват по Челикския път за прохода Широката долина и земите отвъд Планинското кралство. Тъкмо там принц Рицарин водил преговорите за последния си важен договор с принц Рориск Планински. Точно преди сключването му се разбрало, че Рицарин е баща на незаконороден син, заченат от местна жена и вече навършил 6 години. Принцът престолонаследник Рицарин приключил преговорите и незабавно заминал за Бакип, където изразил най-искрените си извинения за младежкото си прегрешение и впоследствие абдикирал, за да не предизвика смут по въпроса за законните наследници на престола. Бърл спази думата си. Денем вървях, охраняван от стражниците, с завързани на гърба ръце. Вечер ме настаняваха в шатра и ме развързваха, за да мога да се нахраня. Никой не проявяваше излишна жестокост към мен. Не зная дали Бърл беше наредил да ме оставят на мира, или просто се бяха разпространили достатъчно слухове за копелето осезател, но никой не смееше да ме закача. Във всеки случай пътуването ми до Лунно Око не бе по-неприятно от лошото време и войнишките условия. Бях отдален от поклонниците, така че не знаех как са Кетъл, Славея и другите. Стражниците не разговаряха в мое присъствие, така че не разполагах с информация дори от лагерните слухове. Не смеех да попитам нито един от тях. Призляваше ми дори само от мисълта какво са направили на Славея. Чудех се дали някой ще се смили над нея, за да я изправи и превърже пръстите. Чудех се дали Бърл ще позволи. Изненадваше ме, че често си мисля за Кетъл и децата на поклонниците.
Имах нощни очи. След като набързо се нахраних с хляб и сирене на втората ми нощ в плен, останах въгъла на шатрата, която подслоняваше и шестима ратници. Китките и глезените ми бяха завързани, но не бяха жестоко стегнати и ме бяха завили с одеяло. Стражниците скоро се увлякоха в игра на зарове. Шатрата бе от здрава козя кожа и подът беше настлан с кедрови клонки, тъй че не страдах много от студ. Цялото тяло ме болеше, бях уморен и след храната ми се спеше. И все пак се насилих да остана буден. Почти плахо се пресегнах към нощни очи, тъй като не знаех какво ще открия. Откакто го бях накарал да заспи, едва доловимо усещах присъствието му. Сега с удивление установих, че е наблизо. Сякаш се появяваше иззад завеса и изглежда, се развесели от изненадата ми. От кога можеш да правиш така? Отскоро. Мислех за думите на човека мечок. И когато бяхме разделени, започнах да разбирам, че имам собствен живот. Намерих собствено място в ума си. Мисълта му беше колеблива, сякаш очакваше да го укоря. Вместо това го прегърнах, обвих го с топлотата, която изпитвах към него. Боях се, че ще умреш. Аз се боя, че сега ти ще умреш. И почти смирено прибави, но аз останах жив. И сега поне единият от нас е свободен, за да може да избави другия. Радвам се, че си добре. Но се опасявам, че не можеш да направиш нищо за мен. А ако те видят, ще те убият. Тогава няма да ме видят, весело обеща той. Тази нощ ме взе със себе си на лов. На другия ден трябваше да призова на помощ цялата си концентрация, за да се държа на крака. Бушуваше виелица. Опитахме се да напредваме бързо, въпреки засипаните с сняг пътеки, по които вървяхме, и ледените ветрове, които жестоко ни брулеха. Колкото повече се отдалечавахме от реката и се изкачвахме към планините, толкова повече се сгъстяваха дърветата и храстите. Студът ставаше по-сух и по-силен. Храната, която получавах, беше достатъчна, за да остана на крака, ала само толкова. Следван от конната си стража, бърляздеше начело. Аз вървях зад тях, охраняван от стражниците. После идваха поклонниците, пазени от ратници. Накрая бяха каруците с багажа. Вечер след всеки преход ме затваряха в набързо издигната шатра, нахранваха ме и ме забравяха до следващото утро. Разговорите ми се ограничаваха до получаването на храна и нощното споделяне на мисли с вълка. В сравнение с отсрещния бряг тук имаше много дивеч. Ловуването почти не изискваше усилия и нощни очи бързо възстановяваше силите си. Не изоставаше от нас и пак му оставаше време за лов. На четвъртата ми нощ, като пленник нощни очи тък му разкъсваше вътрешностите на един заек, когато изведнъж вдигна глава и подуши вятъра. Какво има? Ловци. Той заряза месото и се изправи. Намираше се на склона над лагера на Бъл. Към него от дърво на дърво се придвижваха най-малко 20 тъмни фигури. Десетина от тях носеха лъкове. Двама приклекнаха в прикритието на гъсталака. След няколко секунди носът му долови мирис на дим. В краката им замъждука пламъче. Те дадоха знак на другите, които се разгърнаха напред, безшумни като сенки. Стрелците заеха позиции, докато останалите се промъкнаха в лагера. Някои се насочиха към конете. Вече със собствените си уши чух тихи стъпки край шатрата, в която лежах. Не спряха. Нощни очи усети мирис на горяща смола. След миг в нощта полетяха две огнени мълнии и улучиха шатрата на Бъл. Надигна се вик. Когато сънените стражници наизскачаха от шатрите си и се втурнаха към пожара, стрелците на склона ги обсипаха с стрели. Увит в одеяла, Бъл изскочи навън и закрещя. Те търсят копел дака, глупаци такива. Пазете го на всяка цена. Покрай него изсвистя стрела, той извика и залегна зад един от обозните фургони. Само след секунда в дъските му се забиха още две стрели. Мъжете в моята шатра бяха скочили при първия смут. Не им обръщах внимание и предпочитах да гледам през очите на вълка. Но скоро дотича сержантът и нареди на хората си. Измъкнете го навън преди да са подпалили шатрата. Не му позволявайте да става от земята. Ако дойдат за него, прережете му гърлото. Заповедите му бяха изпълнени буквално. Един от стражниците опря коляно в гърба ми и притисна голия си нож към гърлото ми. Заобиколиха ни шестима други. Навсякъде около нас в мрака се биеха и викаха мъже. Още една шатра избухна в пламъци, тази на Бъл вече весело гореше и осветяваше половината лагер.
Първия път, когато се опитах да вдигна глава и да видя какво става, младият стражник на гърба ми енергично блъсна лицето ми в замръзналата пръст. Примирих се с леда и чакала и продължих да следя събитията през очите на вълка. Ако не полагаха толкова усилия да охраняват мен и да защитават Бъро, стражниците може би щяха да разберат, че целта на тази атака не сме ние двамата. Докато навсякъде около Бъро и неговата пламтяща шатра падаха стрели, в тъмния край на лагера безшумни нападатели освобождаваха контрабандисти, поклонници и коне. Вече бях видял, че мъжът, изстрелил първата пламтяща стрела, носи чертите на рода Холдфаст. Контрабандистите се бяха притекли на помощ на своите. Пленниците се заизсипваха от лагера като зърно от пробит чувал. Бъро правилно беше описал хората си. Мнозина от тях останаха зад фургоните и шатрите. Не се съмнявах, че ще се бият до смърт, ако нападнат самите тях, но никой не се осмели да атакува стрелците на хълма. Предположих, че капитан Марк не е бил единственият, сключил сделка с контрабандистите. Всичко свърши много бързо. Докато се оттегляха, стрелците на склона продължиха да ни обстрелват и това отвличаше вниманието на стражниците. Когато дъждът от стрели ненадейно престана, Бъро незабавно извика сержанта и попита за мен. Сержантът предупредително погледна хората си и отвърна, че съм при тях. Остатъкът от нощта мина отвратително. Прекарах повечето време по очи на снега, докато полуоблеченият Бъро сумтеше и гневно крачеше около мен. В шатрата му бяха изгорели повечето му лични запаси. Бягството на поклонниците и контрабандистите очевидно не бе толкова важно, колкото фактът, че никой друг в лагера не носи дрехи, които да му стават. Бяха изгорели още три шатри. Конят на Бъро беше изчезнал заедно с конете на контрабандистите. Въпреки заплахите си за страшно отмъщение, Бъро не направи опит да организира преследване. Вместо това се задоволи няколко пъти да ме изрита. Наближаваше изгрев слънце, когато се сети да попита дали е избягала и певицата. Нямаше я. Това доказвало, заяви той, че съм бил истинската цел на нападението. Бъро утрои охраната ми за през нощта и за останалите два дни до лунно око. Не се изненадах, че повече не видяхме нападателите. Те бяха взели каквото им трябваше и бяха изчезнали в планината. Не се съмнявах, че Ник има скривалище и на този бряг. Не изпитвах топлота към човека, който ме беше предал, но трябваше неохотно да му се възхитя за това, че бе спасил поклонниците. Навярно Славея можеше да напише песен за това. Лунно око изглеждаше малък град, скрит в гънките напред планините. Преди да стигнем до него, минахме покрай няколко ферми. Кълдъръмените улици започваха веднага след дървената палисада, която заобикаляше града. Часовоят на кулата официално ни попита кои сме. Едва след като влязохме, установих, че всъщност градчето процъфтява. От уроците на Федрен знаех, че преди да се превърне в спирка за керваните, които пътуваха за земите отвъд планинското кралство, Лунно око е бил важен военен аванпост на шестте херцогства. Сега от тук редовно минаваха търговците на кехлибар, кожи и фигурки от кост. Или поне така бе било в годините след като баща ми успял да сключи договор с планинското кралство. Новата враждебна политика на Славен беше променила всичко това. Лунно око отново се беше превърнал във военна крепост, като по времето на дядо ми. Ратниците, които маршируваха по улиците, носеха златисто кафявите униформи на Славен вместо бъкските сини, а ратниците са си ратници. Търговците имаха уморения, предпазлив вид на хора, богати само с издадените от техния суверен пари, чудещи се каква ще е стойността им след време. Нашата процесия привлече вниманието на местните, но те се опитваха да не проявяват любопитството си. Зачудих се от кога интересът към кралските работи е започнал да носи нещастие. Въпреки изнемогата си заинтригувано се оглеждах наоколо. Тук ме бе довел дядо ми, за да ме повери на грижите на Искрен, тук Искрен ме беше предал на Барич. Винаги се бях питал дали някой от майчиния ми род е живял край Лунно око, или сме отишли там, за да дирим баща ми. Но напразно търсех някакъв знак, който да събуди спомените от изгубеното ми детство. Лунно око ми изглеждаше също толкова чужд, колкото всяко друго градче, което бях посещавал. Навсякъде гъмжеше от ратници. Край всяка стена бяха издигнати шатри и навеси. Като че ли местното население неотдавна рязко се беше увеличило. Накрая стигнахме до двор, в който животните от обоза познаха дома си. Строихме се с войнишка прецизност.
После охраната ме заведе при грозна ниска дървена сграда без прозорци. Вътре имаше голямо огнище, пред което на ниско столче седеше старец. Вкараха ме в една от трите килии с зарешетени прозорчета, срязаха въжетата на ръцете и краката ми и ме оставиха сам. Това бе най-хубавият от всички затвори, в които ме бяха хвърляли. Хванах се за тази мисъл и оголих зъби в нещо, което не бе точно усмивка. Вместо легло имаше хамак с чувал, пълен с слама, за дюшек. Въгъла имаше нощно гърне. През зарешетеното прозорче на вратата нахлуваше светлина и топлина. Не много, но все пак беше доста по-топло, отколкото навън. Нямаше я строгостта на истинския затвор. Реших, че това е арест за пияни или непокорни ратници. Бе ми странно да си сваля плаща и ръкавиците. Седнах на хамака и зачаках. Единственото по-особено нещо, което се случи тази вечер, беше, че храната се състоеше от месо, хляб и дори халба пиво. Старецът отвори вратата и ми подаде таблата. Когато се върна, за да я вземе, ми остави две одеяла. Благодарих му и мъжът, изглежда, се сепна. После ме смая, като отбеляза. Имаш бащините си очи и глас. И побърза да затвори вратата. Повече никой не разговаря с мен и единствените думи, които чух, бяха ругатни и подигравки по време на игра на зарове. По гласовете прецених, че във външното помещение, освен стария ключар има трима по-млади мъже. Късно вечерта спряха да играят и тихо се заприказваха. Воят на вятъра навън ми пречеше да чувам за какво говорят. Безшумно станах и се приближих до вратата. Когато надникнах през прозорчето, ги видях. Старецът спеше на леглото си в ъгъла, но стражниците, които носеха златисто кафявите униформи на Славен, явно взимаха задълженията си на сериозно. Единият беше голобрадо момче, навярно на не повече от 14 години. Другите двама приличаха на ратници. По лицето на единия имаше повече белези, отколкото по моето. Реших, че е скандалджия. Вторият имаше грижливо оформена брада и очевидно командваше другите двама. Всички бяха будни, макар и не точно на штрек. Скандалджията дразнеше момчето за нещо. Лицето на хлапака бе намусено. Поне тези двама не се разбираха. След това обезобразеният започна да се оплаква от лунно око. Алкохолът бил дълнокачествен, малкото местни жени били студени като самата зима. Искало му се кралят да им отпусне каишката и да ги насъска срещу крадливите главорези на планинската блудница. За няколко дни ще ли да стигнат до Джампе и да го превземат? Какъв смисъл имало да чакат? И така нататък. Другите отекчено кимаха. Отдръпнах се от прозорчето и се върнах на хамака си, за да помисля. Хубава клетка. Поне ме нахраниха добре. Не толкова добре, колкото се нахраних аз. Трябва ти малко топла кръв в месото. Скоро ли ще избягаш? Веднага щом измисля начин. Известно време внимателно разглеждах килията си. Стените и подът бяха от дъски, стари и твърди като желязо под пръстите ми. Дъсчен таван, който едва достигах с ръце. И дървената врата с зарешетеното прозорче. Ако исках да се измъкна от тук, трябваше да изляза през вратата. Върнах се до прозорчето. Може ли малко вода, тихо извиках. Хлапакът се стресна и скандалджията му се присмя. Третият стражник ме погледна, после безмълвно отиде да донесе един черпак вода от мъчвата въгъла. Надигна го към прозорчето и го провря между решетките, изчака да го изпия и се отдалечи. Колко време ще ме държат тук, попитах го. Докато умреш, убедено отвърна скандалджията. Не бива да разговаряме с него, напомни му момчето. Млъкнете. Заповяда им сержантът. Това се отнасяше и за мен. Останах до вратата, стиснал решетките с ръце. Това изнерви хлапака, ала обезобразеният впери очи в мен с хищния интерес на кръжаща акула. Нямаше да има нужда от много примамки, за да го накарам да ме удари. Зачудих се дали може да е от полза. Беше ми омръзнало да ме удрят, но напоследък това ми изглеждаше единственото нещо, в което бях добър. Реших да поупорствам и да видя какво ще се случи. Защо не бива да разговаряте с мен, попитах. Те се спогледаха. Махни се от прозореца и млъкни, нареди ми сержантът. Просто ви попитах нещо, меко възразих аз. Какво лошо има да разговаряте с мен? Той се изправи. Незабавно покорно се дръпнах назад. Аз съм заключен, а вие сте трима. Скучно ми е, нищо повече. Не може ли поне да ми кажете какво ще стане с мен? Ще постъпят с тебе така, както трябваше още първия път, когато те убиха.
ще те обесят над вода, ще те насекат на парчета и ще те изгорят, копел дако, отвърна скандалджията. Млъкни, викна му сержантът. Той ти хвърля примамки, идиот такъв. Никой повече няма да разменя нито дума с него. Никой. По този начин осезателят те впримчва във властта си, като те привлича в разговор. Така е убил Гръм и неговите хора. Стражникът ме стрелна с свиреп поглед, после го насочи към другите двама. Скандалджията презрително ми се усмихна. Не знам какво са ви разказвали за мен, но не е вярно, отново се обадих аз. Никой не отговори. Вижте, аз не съм по-различен от вас. Ако имах някаква вълшебна сила, смятате ли, че щях да съм заключен тук? Не. Просто съм изкупителна жертва, това е. Знаете как е. Ако нещо се обърка, някой трябва да понесе отговорността. И накрая мен ме насадиха в лайната. Е, погледнете ме и си помислете за историите, които сте чували. Познавах Гръм, когато служеше при Славен в Бъкип. Приличам ли ви на човек, който може да го убие? Продължих така през по-голямата част от смяната им. Не вярвах, че ще успея да ги убедя, че съм невинен. Но можех да ги убедя, че няма защо да се страхуват да отговарят на въпросите ми. Разказах им моменти от живота и незгодите си, убеден, че ще ги разнесат из целия лагер. Макар че нямах представа каква полза ще имам от това. И все пак стоях до вратата, стиснал решетките на прозорчето и незабележимо ги дърпах нагоре-надолу. Дори да помръднаха, не го забелязах. Другият ден се точеше безкрайно. Чувствах, че всеки изтекал час приближава опасността. Бъро не дойде да ме види. Бях сигурен, че чака някой да дойде, за да ме предаде в ръцете му. Боях се, че това ще е Уил. Славен едва ли щеше да ме повери на друг. Не исках повече да се срещам с Уил. Нямах силата да му устоя. През цялото време дърпах решетките и наблюдавах стражниците. Вечерта се осмелих да рискувам. След като се нахраних с сирене и овесена каша, легнах в хамака си и се приготвих за умението. Предпазливо спуснах стените си, като се боях, че Бърл ще ме чака. Пресегнах се и не усетих нищо. Отново опитах. Същият резултат. Отворих очи и се втренчих в мрака. Не беше честно. Сънищата идваха по своя воля, а сега, когато я търсех, реката на умението напълно ми убягваше. Направих още два опита и главоболието ме принуди да се откажа. Умението нямаше да ми помогне да се измъкна от тук. Остава осезанието, отбеляза нощни очи. Усетих го някъде наблизо. Не виждам как ще ми помогне то, признах аз. Аз също. Но изкопах дупка под стената в случай, че успееш да излезеш от клетката си. Не беше лесно, защото пръстта е замръзнала и трупите на стената са заровени дълбоко. Но ако успееш да се измъкнеш, ще ти помогна да избягаш от града. Разумен план, похвалих го. Поне един от двама ни правеше нещо. Знаеш ли къде ще пренощувам? Долових весели нотки в мисълта му. Къде? Покорно попитах аз. Точно под краката ти. Има само толкова място, колкото да се вмъкна тук. Глупава дързост, нощни очи. Може да те видят или да открият следите от копането ти. Десетина кучета са били тук преди мен. Никой няма да ме забележи. Използвах нощта, за да разгледам това човешко леговище. Под всички сгради има пространства. Съвсем лесно е да се промъкваш от една към друга. Внимавай, предупредих глас, но не можех да отрека, че близостта му ме успокоява. Прекарах неспокойна нощ. Тримата стражници нито за миг не отключваха вратата ми. На другата сутрин старецът ми донесе чаша чай и две парчета кора в хляб и аз опитах чара си върху него. Значи си познавал баща ми, попитах го, докато вкарваше храната през решетките. Знаеш ли, аз не си го спомням. Никога не съм живял при него. Тогава можеш да се считаш за късметлия, отвърна той. Да познаваш принца не беше все едно да го харесваш. Беше сух като съчка. За нас, само правила и заповеди, докато той правеше копелета. Да, познавах баща ти. За свое нещастие го познавах прекалено добре. И той се извърна от прозорчето. Напразни бяха всичките ми надежди да го спечеля за съюзник. Отдръпнах се, седнах на хамака с хляба и чая си и отчаяно вперих очи в стената. Поредният ден се заточи безкрайно. Бях сигурен, че това доближава Уил с един ден към мен. Един ден по-малко до отвеждането ми в Трейтфорд. Един ден по-близо до смъртта. В студа и мрака на нощта ме събуди нощни очи. Дим. Много. Надигнах се. Отидох до прозорчето и надникнах навън.
Старецът спеше на леглото си. Момчето и скандалджията играеха на зарове, докато другият си режеше ногтите с ножа си. Цареше пълно спокойствие. Откъде идва димът? Да ида ли да видя? Да, моля те. Но внимавай. Кога не внимавам? Измина известно време, през което стоях до вратата и наблюдавах стражниците. После нощни очи отново се пресегна към мен. Една голяма сграда, мирише на жито. Гори на две места. Някой вика ли за помощ? Не. Улиците са пусти и тъмни. Тази част от града спи. Затворих очи и споделих неговото зрение. Сградата беше хамбар. Някой я бе подпалил от две страни. На едното място само тлееше, ала на другото пламъците облизваха сухата дървена стена. Върни се при мен. Може да се възползваме от това. Чакай. Вълкът решително продължи по улицата, като се придвижваше от къща на къща. Огънят с пръщене се разгаряше. Нощни очи спря, подуши въздуха и промени посоката. Скоро наблюдаваше друг огън, който поглъщаше копасено зад един плевник. Лениво се издигаше дим и се стелеше в нощта. Изведнъж блъвна дълъг огнен език и обгърна цялата купа. В черното небе се понесоха искри. Някои все още светеха, докато се сипеха по съседните къщи. Някой е запалил тези огньове. Бързо се върни при мен. Нощни очи се подчини. По пътя видя още един огън, облизващ купчина на маслени парцали, натрупани под ъгъла на казармена сграда. Непостоянният вятър му помагаше да се разгори. Пламъците облизваха един от пилоните, които поддържаха постройката, и нетърпеливо се виеха по пода. Зимата бе изсушила дървения град с лютия си студ също толкова добре, колкото и всеки летен зной. Навеси и шатри запълваха пространствата между сградите. Ако скоро не се вземеха някакви мерки, до сутринта лунно око щеше да се превърне в пепелище. И ако останех заключен в килията си, щях да изгоря заедно с него. Колко души те пазят? Четирима. И една заключена врата. Ключът трябва да е у единия. Почакай да видим дали шансовете ни няма да се увеличат. А може да отключат вратата, за да ме преместят. Някъде в студения град отекна мъжки глас. Бяха забелязали първия пожар. Стоях в килията си и слушах с ушите на нощни очи. Постепенно глъчката се усили, докато накрая дори моите стражници се изправиха и започнаха да се питат. Какво става? Скандалджията отиде до вратата и я отвори. В стаята нахлу леден вятър и мирис на дим. Той се дръпна и съобщи. Изглежда, че в другия край на града е избухнал голям пожар. След миг и другите двама надзъртаха навън. Напрегнатият им разговор събуди стареца, който също се приближи да погледне. Някой претича по улицата, като викаше. Пожар! Пожар при хамбара! Донесете вода! Момчето погледна сержанта. Да отида ли да видя какво става? За миг мъжът се поколеба, но изкушението беше прекалено голямо. Не, ще ида аз. Вие останете тук и бъдете на щрек. Той взе плаща си и излезе навън. Хлапакът разочаровано го изпрати с поглед и остана до вратата, вперил очи в нощта. После викна. Вижте, други пламъци. Ей там. Скандалджията изруга и също се уви в плаща си. Отивам да видя какво става. Но ние имаме заповед да охраняваме Копелдака. Ти ще останеш тук. Веднага се връщам, просто искам да видя какво става. Стражникът извика последните думи през рамо, докато бързо се отдалечаваше. Момчето и старецът се спогледаха. Ключарят се върна на леглото си и легна, но хлапакът остана на прага. От вратата на килията си виждах част от улицата. Претичаха неколци на мъже, после някой преведе конска каруца. Изглежда, всички бързаха към пожара. Много ли е зле, попитах аз. От тук не се вижда много. Само пламъци зад конюшнята. Нагоре се вдигат много искри. Момчето очевидно съжаляваше, че е толкова далеч от това вълнуващо събитие. После изведнъж си спомни с кого разговаря и рязко затвори вратата. Не дай да ми говориш, предупреди ме младият стражник и отново седна на мястото си. На какво разстояние от тук е хамбарът, попитах го. Той дори не ме погледна. Седеше с каменно изражение, втренчил поглед в стената. Защото, невъзмутимо продължих аз, просто се чудя какво ще направиш, ако пожарът стигне до тук. Не искам да изгоря жив. Оставили са ти ключовете, нали? Хлапакът веднага погледна стареца. Ключарят неволно повдигна ръка към кесията си, сякаш за да се увери, че още са там, ала нито един от двамата не отговори.
Стоях до прозорчето и наблюдавах стражника. След малко момчето се върна на вратата и пак надникна навън. Видях, че стиска зъби. Старецът се приближи до него и надзърна над рамото му. Разпространява се, нали? Зимният огън е страшно нещо. Всичко е сухо като кокъл. Хлапакът не отговори, но се обърна и ме погледна. Старецът бръкна в кесията си. Ела ми завържи ръцете и ме изведи навън. Никой от нас не бива да остане в тази сграда, ако огънят стигне до тук. Момчето отново ме стрелна с поглед. Не съм глупак. Не искам да умра за това, че съм те пуснал да избягаш. Хич не ми пука, копел дако, ако ще и да изгориш вътре, прибави старецът. После отново проточи шия и погледна навън. Дори от килията си чух внезапния вой на въздуха, когато някаква сграда лумна в пламъци. Вятърът вече носеше силен мирис на дим и виждах, че позата на хлапака става все по-напрегната. Край отворената врата претича мъж, който извика на момчето нещо за битка на пазарния площад. Зърнах да тичат още хора, чух звън на мечове. Вятърът носеше пепел и ревът на пламъците заглушаваше виелицата. Въздухът сивееше от дим. Внезапно момчето и старецът отскочиха назад. Нощни очи ги последва, оголил зъби. Ръмженето му бе по-високо от пръщенето на огъня навън. Отключете вратата на килията ми и той няма да ви направи нищо, казах им. Вместо това момчето изтегли меча си и без да чака вълкът да го нападне, го атакува и го принуди да отстъпи навън. Нощни очи с лекота избегна острието, но вече не ги бе притиснал въгъла. Хлапакът използва преимуществото си и излезе в мрака след вълка. В мига, в който вратата се освободи, старецът рязко я затръшна. Нима ще останеш тук и ще изгориш заедно с мен, дружелюбно го попитах аз. След кратко колебание ключарят взе решение. Изгори сам, с ненавист, рече той, отвори вратата и се втурна навън. Нощни очи. Това е човекът с ключа, старецът, който бяга. Ще го хвана. Бях сам в затвора. Почти очаквах момчето да се върне, но него го нямаше. Стиснах решетките на прозорчето и започнах да разтърсвам вратата. Тя не помръдваше. Усетих, че една от пръчките леко поддава. Опрях крака във вратата и я задърпах. След цяла вечност единият и край се освободи. Огънах я надолу и започнах да я въртя наляво-надясно, докато я извадя. Но дори да измъкнех всички пръчки, отворът щеше да е прекалено малък, за да изляза. Опитах, но пръчката се оказа прекалено дебела, за да я пъхна в пролуката между касата и вратата и да я използвам като лост. Димът тежко се стелеше във въздуха. Пожарът се приближаваше към затвора. Блъснах срамо вратата, но без резултат. Проврях ръка през решетките и заопипвах тежкото метално резе. Пръстите ми едва стигаха до ключалката. Струваше ми се, че в килията става по-топло. А може и да си въобразявах. Безсмислено блъсках желязното резе и скобите, които го държаха, когато външната врата се отвори и влезе жена в златисто кафява униформа. «Идвам за копел дяка», извика тя. После се огледа и видя, че няма никого. След миг отметна качулката си и се превърна в славея. Смаяно я зяпнах. Стана по-лесно, отколкото очаквах, усмихна ми се певицата. Заради насиненото лице усмивката и повече приличаше на озъбване. Не бързай, уморено я предупредих аз. Килията е заключена. На лицето й се изписа страх. Задната стена на сградата гори. Тя хвана решетката с здравата си ръка. Точно когато я вдигаше, за да удари по ключалката, на прага се появи нощни очи. Влезе и пусна на пода кесията на стареца. Кожата тъмнееше от кръв. Ужасих се. Убили го. Взех от него каквото ти трябваше. Побързай. Задната стена на тази клетка гори. В първия момент не можах да помръдна. Гледах го и се чудех в какво го превръщам. Беше изгубил нещо от дивата си чистота. Славя я зяпаше ту мен, ту него, ту кесията. А ти си изгубил нещо от онова, което те прави човек. Нямаме време за такива размисли, братко. Ти нямаше ли да убиеш вълк, за да ми спасиш живота? Не знаех какво да му отговоря. Ключът е в кесията, казах на Славея. За миг тя просто продължи да я зяпа. После се наведе и извади тежкия железен ключ. Докато го вкарваше в ключалката, аз се молех да не съм изкривил механизма с ударите си. Певицата завъртя ключа и вдигна резето. Докато излизах, Славея ми нареди. Вземи одеялата. Ще ти трябват. Навън е свиреп студ. Послушах я и усетих топлината, която се излъчваше от задната стена на килията ми.
Взех плаща и ръкавиците си. Между дъските започваше да се процежда дим. Затичахме се, следвани по петите от вълка. Никой не ни забеляза. Пожарът вече беше неудържим. Обхващаше целия град и унищожаваше всичко. Хората бяха заети да спасяват собствените си кожи. Покрай нас мина мъж, който буташе количка с багаж, и само ни погледна. Зачудих се дали вещите са негови. По-нататък по улицата гореше конюшня. Отчаяни коняри се опитваха да изведат конете. Свиленето на изпадналите в паника животни заглушаваше воя на вятъра. Сградата с трясък се срути и към нас с ужасяваща въздишка се понесе вълна от горещ въздух и пепел. Вятърът бе разпространил пожара в целия градец. Пламъците се прехвърляха от къща на къща, искри и пепел се издигаха към гората над града. Зачудих се дали дълбокият сняг ще е достатъчен, за да спре пожара. Хайде, ядосано извика Славея и разбрах, че съм се зазяпал. Притиснах одеялата към себе си и безмълвно я последвах. Затичахме по лъкатушните улици на горящия град. Тя очевидно знаеше пътя. Стигнахме до кръстопът, където се беше водила някаква битка. На улицата бяха проснати четири тела, всички в фараонска униформа. Спрях, наведох се над една жена и взех ножа и кесията от колана й. Наближихме градската порта. Ненадейно покрай нас изтрополи кола. Двата коня, които я теглеха, не си подхождаха и бяха целите в пяна. Качвайте се, извика ни някой. Славея без колебание скочи вътре. Кето? Попитах аз. Бързо. Метнах се в каруцата и вълкът с лекота ме последва. Без повече да се бави, старицата изплющя си уздите и рязко се понесохме напред. Портата бе отворена. Отстрани зърнах проснато тяло. Продължихме напред по тъмния път, за да се присъединим към други, бягащи от бедствието с каруци и ръчни колички. Повечето, изглежда, се насочваха към малкото къщи извън градските стени, за да потърсят подслон за през нощта, а лакетъл не спря конете. Ставаше все по-тъмно и хората оредяваха. Старицата увеличи скоростта още повече. Вперих очи в мрака. Забелязах, че Славя я гледа назад. Трябваше само да отклоним вниманието им, с ужас промълви тя. Проследих погледа й. Палисадата на лунно око се очертаваше на фона на силно оранжево сияние. Искрите се издигаха като рояци пчели в нощното небе. Ревът на пламъците беше като ураганен вятър. Да им отклоните вниманието ли, зяпнах аз. Вие ли направихте всичко това, за да ме освободите? Славея ме погледна весело. Ще трябва да те разочаровам. Не. С Кетъл дойдохме за теб, но не го направихме сами. Повечето от опустошенията са дело на роднините на Ник. Отмъщение срещу онези, които са ги измамили. Отидоха да ги открият и убият. После си тръгнаха. Тя поклати глава. Прекалено е сложно, за да ти обясня всичко точно сега, дори да ги разбирах. Явно кралската стража в лунно око от години е била подкупена. Плащали са им, за да не забелязват контрабандистите от рода Холдфаст. От своя страна, контрабандистите трябвало да се грижат хората, които служат тук, да се радват на някои от хубавите неща в живота. Предполагам, че капитан Марк се е радвал на най-голямата печалба. Не е бил само той, но не обичал и да дели. После пратили тук Бърл, продължи тя. Той не знаел нищо за уговорката. Довел със себе си много ратници и се опитал да наложи военна дисциплина. Ник те предал на Марк. Но някой друг видял възможност да предаде Марк изделката му на Бърл. Бърл видял възможност да те залови и да се справи с контрабандистите. Но Ник Холдфаст и неговият клан получили добри пари от поклонниците. Ратниците нарушили сделката с него и така Холдфаст не успял да удържи на обещанието си. Славея отново поклати глава. Гласът ти беше напрегнат. Няколко жени бяха изнасилени. Едно дете умря от студа. Един мъж никога повече няма да може да ходи, защото се опита да защити жена си. Известно време единствените звуци бяха трополенето на колелата и далечния трев на пламъците. Черните й очи отразяваха от блясъците на пожара. Чували си за честта на кръпците? Е, Ник и неговите хора си отмъстиха. Продължавах да се взирам в горящия град. Не ме беше грижа за Бърл и неговите ратници. Ала там бе имало търговци и занаятчи, семейства и домове. Пламъците поглъщаха всичко. И ратници на шестте херцогства бяха изнасилили свои пленнички като да бяха пирати, а не кралски стражници. Ратници на шестте херцогства, служещи на самозвания крал на шестте херцогства. Поклатих глава.
Умен щеше да ги избеси до крак. Славея се прокашля и каза. Не се самообвинявай. Отдавна съм се научила да не се самообвинявам за злото, което ми причиняват. Аз не съм виновна. Нито пък ти. Ти само беше катализаторът, който постави началото на веригата от събития. Не ме наричай така, помолих аз. Фургонът бързо ни отнасяше все по-надълбоко в нощта. 19. Преследването. По време на царуването на крал Славен мирът между шестте херцогства и Планинското кралство все още беше сравнително отскоро. Десетилетия наред Планинското кралство бе контролирало цялата търговия през проходите, също както шестте херцогства бяха контролирали търговията по студената река Ибък. По време на крал Умен обаче принцът престолонаследник Рицарин и принц Рориск Планински сключили взаимно изгодни търговски спогодби. Мирът и благоденствието окончателно бяха осигурени, когато планинската принцеса Кетрикен се омъжи за принца престолонаследник Искрен. След безвременната смърт на своя по-голям брат Рориск, в самото навечерие на сватбата си, Кетрикен стана единствена престолонаследница на планинската корона. И известно време изглеждаше, че шестте херцогства и планинското кралство може да се превърнат в една страна. Обстоятелствата обаче провалиха всички надежди. Отвън, шестте херцогства бяха заплашени от пиратите, отвътре, бяха разкъсвани от междуособиците на принцовете. Крал Умен беше убит, принцът престолонаследник Искрен изчезна и когато принц Славен обяви, че се възкачва на трона, омразата му към Кетрикен я принуди да избяга в родните си планини, за да спаси нероденото си дете. Самопровъзгласилият се крал Славен видя в това нарушение на обещание за отстъпване на територия. Първите му опити да прати войски в Планинското кралство, привидно като охрана на търговски кервани, бяха осуетени от планинския народ. Неговите възражения и заплахи доведоха до затваряне на границите за търговците от шестте херцогства. В резултат той поде яростна кампания за дискредитиране на Кетрикен и за внушаване на патриотична враждебност към Планинското кралство. Крайната му цел изглеждаше очевидна – да превземе Планинското кралство и да го превърне в провинция на шестте херцогства. Моментът не бе подходящ за такава война. Земите, които справедливо владееше, вече бяха обсъдени от друг враг, който Славен или не беше способен, или не бе склонен да победи. Никой никога не беше успявал да превземе Планинското кралство, ала намеренията на Славен очевидно бяха точно такива. Въпросът защо толкова отчаяно копнее да притежава тази територия отначало озадачаваше всички. Нощта бе ясна и студена. Силната лунна светлина беше достатъчна, за да ни показва пътя, но само толкова. Известно време просто седях в каруцата, слушах тропота на конските копита и се опитвах да проумея случилото се. Славея взе одеялата, които бяхме донесли от килията ми, и ги изтупа. Даде ми едното и наметна другото на раменете си. Седеше свита настрани от мен и се взираше назад. Усещах, че иска да остане сама. Оранжевото сияние в далечината помръкваше. Скоро умът ми отново заработи. Кетъл, извиках. Къде отиваме? Надалеч от лунно око, отвърна тя. Гласът ти излъчваше безкрайна умора. Славея се размърда и ме погледна. Мислехме, че ти ще знаеш. Къде отидоха контрабандистите? По-скоро усетих, отколкото видях, че певицата свива рамене. Не пожелаха да ни кажат. Заявиха, че щом отиваме при теб, трябва да се разделим с тях. Изглежда, вярваха, че Бърл ще прати ратници по дирите ти, независимо колко тежко е пострадал лунно око. Кимнах. Прави са. Той ще ми стовари вината за цялото нападение. И ще кажат, че нападателите всъщност са били от Планинското кралство, ратници, пратени да ме освободят. Понадигнах се и се отдръпнах от Славея. И когато ни заловят, ще убият и вас. Нямаме намерение да ни настигнат, отбеляза Кетъл. И наистина няма да ни настигнат, обещах аз. Ако сме разумни, спри конете. Старицата почти нямаше нужда да ги спира. Те отдавна бяха забавили ход и крачеха уморено. Подадох одеялото си на Славея и отидох при конете. Нощни очи скочи от каруцата и любопитно ме последва. Какво правиш, попита Кетъл, когато започнах да разпрягам животните. Приготвям ги за езда. Можеш ли да яздиш без седло? Докато говорех, с помощта на новия си нож прерязах юздите. Щеше да й се наложи да язди без седло, независимо дали можеше. Предполагам, че ще трябва, навъсено заяви тя и с усилие слезе от колата.
Но единият кон трябва да носи двама и няма да стигне много далеч. Вие с Славея ще се оправите, обещах аз. Просто продължете напред. Певицата стоеше в каруцата и ме гледаше. Нямах нужда от лунната светлина, за да знам, че на лицето й е изписано удивление. Изоставяш ли ни? След като се върнахме да те спасим? Не виждах нещата така. Вие ме оставяте тук, твърдо отвърнах аз. След като обърнете гръб на лунно око и се насочите към планинското кралство, Джампе е единственото голямо селище. Движете се бързо. Не отивайте направо в столицата. Тъкмо натам очакват да се запътим. Намерете някое от по-малките селища и за известно време се скриете там. Повечето планинци са приветливи хора. Ако не чуете слухове за преследване, идете в Джампе. Но се отдалечете колкото може повече от тук, преди да спрете и да помолите за подслон и храна. А ти какво ще правиш, тихо попита Славея. С нощни очи ще продължим сами. Както трябваше да направим отдавна. Така пътуваме най-бързо. Аз се върнах за теб, настоя тя. Още малко и щеше да се разплаче. Въпреки всичко, което ми се случи. Въпреки ръката ми. И всичко останало. Той ще ги отклони от следите ни, внезапно се обади Кетъл. Имаш ли нужда от помощ, за да се качиш на коня, тихо я попитах аз. Нямаме абсолютно никаква нужда от твоята помощ, гневно заяви Славея и тръсна глава. Само като си помисля за всичко, което преживях, докато те следвах. И за онова, което направихме, за да те освободим. Ако не бях аз, щеше да изгориш жив в килията. Зная. Нямаше време да й обяснявам. С Богом, промълвих аз. Оставих ги и навлязох в гората. Нощни очи вървеше до мен. Кетъл, изглежда, бързо беше разбрала плана ми. Още щом овладееха пожарите, а може би и по-рано, бързо щеше да се сети за мен. Щяха да открият убития от вълк старец и нито за миг нямаше да повярват, че съм загинал в килията си. Щяха да организират преследване. Да пратят конници по всички планински пътища и скоро да настигнат Кетъл и Славея. Освен ако преследвачите не се отклоняха по по-труден път. През пресечена местност, право към Джампе. На запад. Нямаше да е лесно. Не знаех точно какво ме очаква по пътя до столицата на планинското кралство. Най-вероятно нямаше градове, защото тази земя бе рядко населена. Повечето и жители бяха ловци и номади, които гледаха овце и кози и живееха в уединени хижи или селца в райони с много дивеч. Едва ли щеше да има откъде да се снабдявам с храна и провизии. Повече ме безпокоеше това, че може да се озова на хребет, от който да не мога да се спусна, или да се наложи да прекося някоя от многобройните бързи и студени реки, които яростно се пенеха в клисурите и тесните долини. Няма смисъл да се безпокоиш, докато не се озовем в задънено положение, отбеляза нощни очи. Ако се случи, просто ще намерим заобиколен път. Това може да ни забави. Но ако стоим тук и се безпокоим, никога няма да стигнем. Затова двамата поехме в нощта. Когато пресичахме поляни, проучвах звездите и се опитвах да държа курс колкото се може по-точно на запад. Теренът се оказа труден, както очаквах. Нарочно избирах маршрути, по-подходящи за човек и вълк, отколкото за конници. Оставяхме следите си по покрити с шубраци склонове и гъсталаци в тесни клисури. Докато си пробивах път през такива места, се успокоявах с това, че Славея и Кетъл все повече се отдалечават от преследвачите. Опитвах се да не мисля, че Бърл ще прати достатъчно хора, за да се насочат и по техните дири. Не. Трябваше да си осигуря преднина и да примамя Бърл да прати всички след мен. Единственият начин да го направя, който успях да измисля, бе да го убедя, че представлявам опасност за Славен. Опасност, която трябва незабавно да се елиминира. Вдигнах очи към поредния хребет, където се извисяваха три гигантски кедъра. Там щях да спра, да запаля огън и да се опитам да използвам умението. Нямах самодив с кобиле, затова после трябваше добре да си почина. Аз ще те пазя, увери ме нощни очи. Кедрите бяха огромни и клоните им бяха толкова гъсти, че под короните им нямаше сняг. Почвата бе покрита с благоуханни клонки. Натрупах си нещо като ложе от тях и събрах дърва за огън. За пръв път погледнах в кесията, която бях откраднал. Имаше огниво. Както и 5-6 монети, няколко зара, счупена гривна и кичур коса, увит в парче плат. Това точно обобщаваше войнишкия живот. Изкопах малка дупка и зарових косата, заровете и гривната.
Опитах се да не се чудя дали жената е оставила дете или любим. Напомних си, че за смъртта и не съм виновен аз. И все пак някакъв леден глас нашепваше в ума ми думата катализатор. Ако не бях аз, тя щеше да е жива. За миг се почувствах стар, уморен и болен. После се насилих да прогоня от мислите си и жената, и собствения си живот. Разпалих огъня и хвърлих в пламъците достатъчно съчки. Натрупах останалия си запас от дърва наблизо, увих се в плаща си и легнах на кедровото си ложе. Поех си дъх, затворих очи и призовах умението. Сякаш се запремятах в бърза река. Не бях подготвен за толкова лесен успех и течението едва не ме отнесе. Някак си тук реката на умението изглеждаше по-дълбока, дива и силна. Не знаех дали се дължи на укрепването на собствените ми способности, или на нещо друго. Решително насочих волята си срещу изкушенията на умението. Отказах да си помисля, че мога да се насоча към Моли и нашето дете, да видя със собствените си очи как дъщеря ми расте и как се справят двете с майка й. Не се пресегнах и към Искрен, колкото и да копнеех за това. Силата на умението беше такава, че несъмнено щях да го открия. Ала не за това бях тук. Бях тук, за да се подиграя на врага си, и трябваше да съм на щрек. Вдигнах всички възможни стени, които нямаше да ме изолират от умението, и насочих волята си към Бърл. Пресегнах се и предпазливо заопипвах за него. Бях готов мигом да спусна стените си, ако ме нападнат. Лесно го открих и почти се сепнах, когато установих, че не усеща докосването ми. После болката му ме прониза. Отдръпнах се по-бързо от уплашена морска анемона. Отворих очи и ги вперих в кедровите клонки, покрити с сняг. По лицето и гърба ми се стичаше пот. Какво беше това? Попита нощни очи. И аз зная колкото теб. Бях изпитал чиста болка. Независима от тялото, болка, която не се дължеше на скръп или страх. Абсолютна болка, сякаш целият гореше. Причиняваха я славен Юю. Лежах и треперех, не от умението, а от болката на Бърл. Умът ми не можеше да схване чудовищните и мащаби. Опитах се да подредя в главата си всичко, което бях усетил в този кратък миг. Уил и навярно някаква сянка от умението на Карот обездвижваха Бърл за това наказание. Карот излъчваше зле прикрит ужас и недоволство от тази задача. Навярно се боеше, че някой ден това ще се обърне срещу него. Най-силното чувство на Уил бе гняв, че Бърл ме е държал в ръцете си и някак си ме е изпуснал. А под гнева се криеше интерес към онова, което славен правеше на Бърл. Уил не изпитваше удоволствие от него. За сега. Ала славен изпитваше. Някога бях познавал славен. Не много добре, наистина. Някога той просто беше бил по-младият от чичовците ми, онзи, който изобщо не ме обичаше. Той по-детински го беше проявявал с грубо блъскане и скришно щипане, с дразнене и злобни обиди. Поведението му не ми бе харесвало и аз не го бях обичал, но това беше почти разбираемо. Обикновена момчешка завист, че любимият първороден син е създал още един съперник за грижите и вниманието на крал Умен. По някое време той просто беше бил разглезен, груб и себичен млад принц, който завиждаше на по-големите си братя, задето са преди него на опашката за престола. Ала беше човек. Жестокостта, която бях усетил в него сега, ми бе почти непонятна. Претопените изгубваха своята човечност, но в празнотата им оставаше сянката на някогашната им личност. Ако славен беше отворил гърдите си и ми бе показал гнездо на усойници, нямаше да се смая повече. Той се беше отказал от всичко човешко, за да прегърне нещо по-тъмно. И това бе човекът, когато шестте херцогства наричаха свой крал. Това беше човекът, който щеше да прати войници по дирите на Славея и Кетъл. Връщам се, предупредих нощни очи и не му дадох време да възрази. Стиснах клепачи и пак се хвърлих в реката на умението. Широко се разтворих за нея и привлякох студената й сила в себе си, без да се замисля, че прекалено много от нея ще ме погълне. В мига, в който Уил ме усети, им казах. Ти ще умреш от моята ръка, славен. Също толкова сигурно, колкото и това, че Искрен ще царува. И хвърлих отгоре им на събраната си сила. Стана инстинктивно, като свиване на юмрук. Не го бях планирал, но изведнъж разбрах, че същото е направил в Трейдфорд и Искрен. Нямаше послание, нищо друго, освен яростно изливане на сила срещу тях. Широко се разтворих и им се показах, после, когато се обърнаха към мен, пожелах да хвърля срещу тях цялото умение, което съм поел. И също като Искрен, не запазих нито капка от силата си.
Мисля, че ако беше само един, щях да успея да унищожа умението му. Вместо това четиримата си поделиха удара. Никога няма да узная какво въздействие е оказала атаката ми на Бъл. Навярно ми е бил признателен за намесата, защото тя наруши концентрацията на Уил и го освободи от сложното мъчение на Славен. Усетих, че Карот изпищява от ужас и прекъсва използването на умението. Мисля, че Уил щеше да ме предизвика, ако Славен немощно не му бе заповядал. Спри, глупако, не рискувай живота ми, за да си отмъстиш. Само след миг всички бяха изчезнали. Когато се свестих, още беше ден. Нощни очи лежеше едва ли не отгоре ми и по козината му имаше кръв. Безсилно го побутнах и той незабавно се раздвижи. Изправи се и подуши лицето ми. Усетих по него мириса на собствената си кръв и ми призля. Рязко се надигнах и светът се завъртя около мен. Постепенно усетих настойчивите му мисли. Добре ли си? Трепереше и после от носа ти потече кръв. Нямаше те, изобщо не те чувах. Всичко е наред, с пресипнал глас го успокоих аз. Благодаря, че си ме топлил. От огъня бяха останали само въглени. Предпазливо се пресегнах и хвърлих върху тях няколко съчки. Чувствах се така, сякаш ръцете ми са някъде много далеч от мен. Когато огънят се разгоря, седнах и се стоплих. После се изправих и с залитане отидох да разтъркам лицето си с сняг, за да измия вкуса и мириса на кръв. Напълних и устата си, защото езикът ми бе подут и ме болеше. Имаш ли нужда от почивка? От храна? Загрижено ме попита нощни очи. Да. И на двата въпроса. Но първо трябваше да бягаме. Не се съмнявах, че постъпката ми ще ги насочи по следите ми. Бях постигнал каквото бях искал, при това по-добре от очакванията си. Бях им дал причина да се страхуват от мен. Сега вече никога нямаше да се успокоят, докато не ме погубят. Освен това ясно им бях показал къде съм. Не биваше да съм тук, когато пристигнеха хората им. Върнах се при огъня и го затрупах с пръст. За всеки случай го стъпках. После побягнахме. Движехме се толкова бързо, колкото позволяваха силите ми. Естествено, аз бавех нощни очи. Вълкът ме гледаше съжалително, докато с мъка се изкачвах по склоновете, затънал до хълбоци в снега, по който той тичаше с лекота. Често го молех да си почине и се облягах на някое дърво, а нощни очи продължаваше напред, за да потърси най-подходящия път. Когато и денят, и силите ми свършваха и спирах, за да запаля огън за през нощта, вълкът изчезваше и се връщаше с месо за двама ни. Най-често това бяха зайци, но веднъж донесе тлъст бобър, отдалечил се прекалено много от заледеното си езеро. Преструвах се, че пека месото, ала само го опърлях на огъня. Бях твърде уморен и гладен. Месната диета не ми позволяваше да натрупам мазнини, но ме държеше на крака. Почти не спях, защото постоянно трябваше да поддържам огъня, за да не замръзна, и по няколко пъти нощем ставах да раздвижвам краката си. Издръжливост. Всичко се свеждаше до това. Не до бързина или по-голяма сила, а до измъчено налагане на волята да продължаваш напред. Държах мислените си стени спуснати, но въпреки това усещах блъскането на Уил в тях. Смятах, че не е в състояние да ме следи, ако съм на щрек, но не бях сигурен. Постоянната предпазливост също ме изтощаваше. Понякога нощем купнеех просто да вдигна стените си и да го пусна в главата си, за да ме довърши веднъж завинаги. Ала в такива моменти само трябваше да си напомня на какво е способен Славен. Това винаги ме изпълваше с ужас и ме тласкаше все по-нататък, за да увелича разстоянието помежду ни. Когато на четвъртия ден от пътуването се събудих, знаех, че сме много навътре в планинското кралство. Откакто бяхме напуснали лунно око, не бях видял признаци, че ни преследват. Толкова навътре в земята на Кетрикен определено трябваше да сме в безопасност. Още колко има до Джампе и какво ще правим там? Не зная още колко път ни остава. Не зная и какво ще правим. За пръв път се насилих да се замисля за всичко, за което досега не си бях разрешавал да мисля. Не знаех какво се е случило с Кетрикен, откакто я бях пратил да избяга. Тя не бе получила вест нито от, нито за мен. Вече трябваше да е родила. Според моите изчисления детето трябваше да е на възрастта на собствената ми дъщеря. Изведнъж ме обзе любопитство. Можех да взема бебето в ръцете си и да си кажа, така ще се чувствам и когато прегръщам дъщеря си. Само че Кетрикен ме смяташе за умрял. Екзекутиран от Славен и отдавна погребан. Тя беше моя кралица и жена на Искрен.
Можех да й разкрия как съм се спасил. Ала да й призная истината, щеше да е все едно да хвърля камъче в езеро. За разлика от Славея и Кето или който и да било друг, досетил се за истинската ми самоличност, Кетрикен ме беше познавала преди. Това нямаше да е слух или легенда, нито невероятен разказ на някой, зърнал ме само за миг, а факт. Тя можеше да каже на други мои познати, да, видях го и наистина жив. Как ли? Ами спасило го е неговото осезание, разбира се. Влачех се след нощни очи в снега и студа и си мислех как ще приеме всичко това търпение, когато вестта стигне до нея. С срам или радост? Дали щеше да се засегне, че не съм и се разкрил? Така или иначе, накрая новината щеше да стигне до Моли и Барич. Как щеше да се почувства тя, когато узнаеше не само, че съм жив и не съм се върнал при нея, но и че съм се опозорил с осезанието? Когато бях научил, че е крила от мен бременността си, остра болка бе пронизала сърцето ми. Тогава за пръв път бях осъзнал, че се е чувствала предадена и оскърбена от всички тайни, които съм крил от нея. Ако същото се повтореше и сега, Моли окончателно щеше да ме намрази. И без това нямах много шансове за живот с нея, не можех да ги намаля още повече. Щяха да научат и всички други, конярите, мъжете, с които бях гребал и рамо до рамо с които се бях сражавал, обикновените бакипски ратници. Каквото и да мислех за осезанието, вече бях видял отвращението в очите на един приятел. Бях видял как се променя отношението дори на Славея. Какво щяха да си помислят хората за Барич? Че е търпял в конюшнята си осезатели? Щяха ли да разкрият и него? Стиснах зъби. Трябваше да си остана мъртъв. Навярно щеше да е по-добре изобщо да заобиколя Джампе и да се отправя да търся Искрен. Само че без провизии имах също толкова шансове да успея, колкото нощни очи да се представи за домашно кученце. Имаше и още един проблем. Картата. Искрен бе заминал от Бакип заради една карта, която Кетрикен беше изровила в бакипската библиотека. Тя бе избеляла и стара, още от времето на крал Мъдрост, който пръв отишъл при праотците и ги повикал на помощ на шестте херцогства. Подробностите й се бяха изтрили, ала Кетрикен и Искрен бяха убедени, че един от обозначените пътища води към мястото, където крал Мъдрост за пръв път се беше срещнал с тези неуловими същества. Моят крал бе напуснал замъка, решен да последва картата в земите отвъд планинското кралство, и беше взел със себе си нейно копие. Нямах представа какво е станало с старата, може би я бяха пренесли в Трейдфорд, когато Славен бе плячкосал бакипската библиотека. Ала стилът и необичайните й особености отдавна ме бяха накарали да подозирам, че е копие на още по-стар оригинал, който може би се намира в Джампе. През месеците на моето възстановяване в планините бях имал известен достъп до дворцовата библиотека. Знаех, че е голяма и добре поддържана. Дори да не откриех оригинала точно на онази карта, можех да намеря други на същия район. По време на престоя си в планинското кралство бях останал впечатлен от доверчивостта на местните жители. Бях видял малко ключалки и нито един стражник, каквито имахме в Бакип. Нямаше да е трудно да вляза в кралския дворец. Дори да бяха започнали да поставят охрана, стените бяха направени от пластове дървесна кора, покрити с мазилка и боя. Бях убеден, че по един или друг начин ще проникна вътре. И тогава нямаше да ми отнеме много време да преровя библиотеката и да открадна каквото ми трябва. Междувременно можех да попълня запасите си. Имах благоприличието да се засрамя от тази мисъл. Знаех също, че срамът няма да ми попречи. Нямах избор. Заискачвах се през снега към поредния хребет и сърцето ми сякаш безкрайно повтаряше тези думи. Нямах избор, нямах избор, нямах избор. Никога и за нищо. Съдбата ме беше направила убиец, лъжец и крадец. И колкото по-трудно ставаше да избягвам тези роли, толкова по-силно ме тласкаха към тях. Нощни очи ме следваше по петите и се дразнеше от мрачното ми настроение. Толкова бяхме разсеяни, че когато изкачихме хребета, и двамата се изправихме в цял ръст пред конниците на пътя, който се виеше под нас. Жълто-кафявите им куртки изпъкваха на фона на снега. Вцепених се като оплашен елен. Въпреки това може би нямаше да ни забележат, ако не беше глутницата кучета с тях. Шест животни, не вълкодави, слава на еда, а късоноги зайчари, неподходящи за такова време и местност. Имаше едно дългокрако куче, висок мършав мелез. Той и водачът му се движеха отделно от останалите.
Преследвачите използваха всички налични средства, за да ни открият. Имаше и десетина конници. Мелезът почти незабавно вдигна глава и залая. След миг зайчарите последваха примера му. Водачът им вдигна ръка и посочи към нас. Мелезът и неговият водач вече тичаха нагоре. Нямах представа, че там долу има път, задъхано се извиних на нощни очи, докато бягахме по склона. Имахме съвсем малка преднина. Спускахме се по проправената от самите нас пътека, докато кучетата и конниците трябваше да се изкачват през снега. Надявах се, че докато стигнат до хребета, вече ще сме се скрили в обраслото с хръстелаци дере под нас. Нощни очи ме изчакваше. Кучетата лаяха и чух възбудени мъжки гласове. «Бягай!» Заповядах на нощни очи. «Няма да те изоставя!» «Ако ме изоставиш, няма да имам никакъв шанс», признах аз. Умът ми работеше отчаяно. «Иди до дъното на дерето. Остави колкото можеш лъжливи следи и заобиколи обратно. Когато стигна при теб, ще избягаме нагоре по склона. Това може малко да ги забави. Лисичи номера!» Изсумтя той, профуча покрай мен като сива вихрушка и потъна в гъстите храсти. Опитах се да ускоря ход. Точно преди да стигна до гъстелаците, хвърлих поглед назад. Кучетата и конниците тъкмо се показваха на хребета. Продължих надолу по стръмния склон. Нощни очи бе оставил следи, колкото цяла глутница вълци. Докато спрях да си поема дъх, той дотича при мен от друга посока. «Да се махаме от тук!» Без да дочакам отговора му, с всички сили се затичах по дерето. На самото му дъно снегът беше по-плитък заради надвисналите отгоре дървета и храсти. Движех се превит надве, защото знаех, че иначе клоните ще изсипят ледения си товар отгоре ми. Лаят на кучетата отекваше в студения въздух. Заслушах се в него, докато продължавах напред. Когато чух, че възбудата им отстъпва мястото си на раздразнение, разбрах, че са стигнали до обърканите следи. Нощни очи. Тихо, глупако. Кучетата ще те чуят. И онзи другият. Сърцето ми за малко да спре да бие. Не можех да повярвам, че съм бил толкова глупав. Тичах през заснежените храсти и напрягах слух да чуя какво става зад нас. Ловците бяха харесали лъжливата следа на нощни очи и насила бяха повели животните по нея. В тясното дере имаше прекалено много конници. Те си пречеха един на друг и може би отъпкваха истинските ни дири. Това ни спечели време, но съвсем малко. После изведнъж чух оплашени викове и кучетата диво залаяха. Долових смутени кучешки мисли. Беше ги нападнал вълк, който бе профучал през глутницата и конете, хапейки наляво и надясно. Един от мъжете бе на земята и не можеше да догони обезумелия си жребец. Едно от кучетата беше изгубило по-голямата част от клепналото си ухо. Опитах се да затворя ума си за болката му. Клетото животно, той изобщо не бе виновно. Краката ми тежаха като олово, устата ми беше пресъхнала, но се насилих да ускоря ход, да използвам добре преднината, която с такъв риск за живота си ми бе осигурил нощни очи. Искаше ми се да му извикам да престане да ги дразни, да дойде при мен, но не смеех да издам на глутницата истинската посока на нашето бягство. Вместо това продължавах да тичам напред. Дерето ставаше все по-тясно и по-дълбоко. По стръмните склонове растяха виещи се растения, капини и храсти. Подозирах, че се движа по замръзнал поток. Започнах да се оглеждам за някакъв изход. Кучетата отново лаяха, казваха си едно на друго, че този път са тръгнали по истинската следа и гонят вълка, вълка, вълка. Тогава със сигурност разбрах, че нощни очи пак им се е показал и нарочно ги отдалечава от мен. «Бягай, братко, бягай!» Пресегна се към мен той, без да го е грижа, че кучетата ще го чуят. Изпълваше го дива радост, истерична глупост. Това ми напомни за нощта, когато бях преследвал Джастин по коридорите на Бъкип, за да го убия в голямата зала пред всички гости, пристигнали за коронясването на Славен. Нощни очи бе обзет от безумие, което не му позволяваше да мисли за собственото си спасение. Продължих напред, като сдържах сълзите, които напираха в очите ми. Дерето свърши. Пред мен се издигаше изкрящ водопад от лед, паметник на планинския поток, текал от тук през летните месеци. Ледът висеше на дълги шушулки по скална пукнатина, в планината. Спрях. Предположих, че се намирам върху дълбок вир, в който можех да се окажа, ако ледът под краката ми поддадеше. Вдигнах очи. Склоновете бяха подровени и обрасли. На други места под снега се подаваха голи скали.
тук там растяха хилави фиданки и ниски храсти, надвиснали навън, за да ловят слънчевата светлина. Не можех да се изкатеря по тях. Понечих да поема обратно и чух далечен вой, който се надигаше и утихваше. Това можеше да е само мелезът. Нещо в увереността му ме убеди, че е по петите ми. Водачът му окоръжително извика и кучето залая, този път по-близо. Обърнах се към склона на дерето и започнах да се катера. Мъжът извика на другите да го последват, бил попаднал на следите, вълкът нямал значение, това просто била осезателска хитрост. Кучетата внезапно залаяха по друг начин. В този момент разбрах, че Славен най-сетне е открил каквото е търсил. Осезател, който да ме залови. Старата кръв беше купена. Подскочих и се хванах за една фиданка, надвиснала от склона на дерето. Изтеглих се, стъпих отгоре, запазих равновесие и протегнах ръце към друга над мен. Когато увиснах на нея, корените й се отскубнаха от скалистата почва. Паднах, но успях да се хвана за някакво дърво. Продължавай нагоре, казах си яростно. Хванах се за храста, който растеше от подровения склон. Опитвах се да се катера бързо, за да не увисвам за повече от няколко секунди. Клонки се откъсваха в ръцете ми, изскубваха се туф и суха трева. Чух вики въпреки волята си погледнах надолу. Там стояха мъж и куче. Мелезът лаеше, а човекът опъваше лъка си. Безпомощно висях над тях. Моля те, чух се задъхано да прошепвам, сетне се разнесе тихо свистене. Усетих, че стрелата ме улучва, и умрук в гърба, един от старите номера на Славен от детството ми, после ме прониза по-дълбока, по-гореща болка. Едната ми ръка се пусна. Не го бях поискал, просто пръстите ми се бяха разтворили. Увиснах на дясната си ръка. Ясно чувах джавкането на кучето, надушило кръвта ми. Дрехите на мъжа прошумоляха и той извади от колчана си втора стрела. Отново болка, този път в дясната китка. Извиках от ужас. Краката ми инстинктивно намериха опора върху поддаващия храст, който растеше от подровения склон. Кой знае как, отново се заискачвах нагоре с опряно в твърдия сняг лице. Немощно си помогнах с лявата ръка. Свий си краката. Заповяда ми нощни очи. Без да издава нито звук, защото зъбите му бяха забити в ръкава и плътта на дясната ми ръка, той ме дърпаше нагоре. Надеждата за спасение ми даде сили. Диво подритнах и усетих под корема си твърда земя. Запълзях напред, като се мъчех да не обръщам внимание на болката в гърба ми. Ако не бях видял мъжа да стреля, щях да съм убеден, че от гърба ми стърчи кол, дебел колкото осна каруца. Ставай, ставай! Трябва да бягаме. Не си спомням как съм се изправил. Чух кучетата да се катерят по скалата зад мен. Нощни очи се отдръпна от ръба и ги посрещна. Разкъсваше ги и хвърляше телата им долу върху останалите. Когато падна мелезът, лаят долу рязко поутихна. И двамата усещахме мъките му и чувахме виковете на водача му, докато животното, с което бе обвързан, умираше в снега. Друг ловец викаше зайчарите си и ядосано обясняваше, че нямало смисъл да ги праща горе, за да ги убият. Стражниците с ругатни обърнаха уморените си коне и препуснаха обратно по дерето, за да потърсят място, откъдето да излязат и да се опитат да открият следите ни. «Бягай!» каза ми нощни очи. Нямаше да споменем нито дума за онова, което току-що бяхме извършили. По гърба ми пълзеше усещане за ужасна топлина, което в същото време излъчваше студенина. Вдигнах ръка към гърдите си. Почти очаквах да докосна штръкналия връх на стрелата. Но не, той се криеше някъде в плътта ми. С залитане последвах вълка. Прекалено много усещания се рояха в съзнанието ми, прекалено много видове болка. Ризата и плащът ми теглеха стрелата и върхът и повтаряше движението и дълбоко в тялото ми. Бях разсичал елени, убити с стрели, спомнях си черната подпухнала плът, пълна с кръв, около раните им. Зачудих се дали стрелецът ме е улучил в белия дроб. Улученият в белия дроб елен не стигаше далеч. Дали усещах вкус на кръв в гърлото си? Не мисли за това, свирепо ми нареди нощни очи. Отслабваш и двама ни. Просто върви. Върви и не спирай. Значи не по-зле от мен знаеше, че не мога да тичам. Вървях и той вървеше до мен. Известно време. Сетне вървях, без да виждам в мрака, без да ме е грижа на къде се движа, и него го нямаше. Потърсих го, ала не го открих. Някъде в далечината отново чух лая на кучетата. Продължавах да вървя. Блъсках се в дървета. Клони дращеха лицето ми, но това не ме безпокоеше, защото бях напълно безчувствен.
Ризата на гърба ми лепнеше от замръзнала кръв, която жулеше кожата ми. Опитах се по-плътно да се увия в плаща си, ала внезапната болка едва не подкоси краката ми. Какъв глупак бях. Бях забравил, че така ще дръпна и стрелата. Глупак. Продължавай да вървиш. И аз продължавах. Отново се блъснах в дърво. Отгоре ми се изсипа сняг. Залитнах и продължих. Дълго. После седях в снега и все повече замръзвах. Трябваше да продължа да вървя. Отново вървях. Не много дълго, струва ми се. Свлякох се на колене под клоните на огромно вечно зелено дърво, където снегът беше плитък. Моля, казах аз. Нямах сили да плача за милост. Моля. Нямах представа към кого се обръщам. Между два дебели корена видях дупка, покрита с борови иглички. Свлях се в нея. Не можех да легна, защото стрелата стърчеше от гърба ми. Но можех да опра чело в дружелюбното дърво, да скръсти ръце на гърдите си и да свия крака към брадичката си. Беше студено, ала аз бях прекалено уморен. Потънах в сън. Когато се събудих, щях да запаля огън и да се стопля. Представях си колко щеше да ми е топло, почти го усещах. Братко. Тук съм, отвърнах спокойно. Ето тук. Пресегнах се и успокоително го докоснах. Идваше. По козината на гърлото му бе замръзнала слюнка, но нито един зъб не бе успял да пробие кожата му. Имаше рана отстрани на муцуната, ала лека. Беше ги водил в кръгове, сетне бе нападнал конете им изотзад и ги беше зарязал в покрита с сняг долина. Бяха оцелели само две от кучетата им и единият от конете куцаше толкова зле, че конникът яздеше зад гърба на свой другар. И сега идваше при мен, като с лекота тичаше по заснежените склонове. Беше уморен, да, но в него кипеше енергията на триумфа. Нощта бе свежа и ясна. Той надуши миризмата и след миг видя блясъка на очичките на зайка, който се криеше под един храст с надеждата, че вълкът ще го подмине. Не го подминахме. Последва неочакван скок настрани и зайкът се озова между зъбите му. Стиснахме го за главата и с рязко замахване му струшихме гръбнака. Продължихме напред, захапали приятно висящата от устата ни тежест. Хубаво щяхме да се нахраним. Нощната гора сияеше като тъмно сребро. Престани. Не прави така, братко. Как? Обичам те. Но не искам да съм теб. Останах там, където бях. Дробовете му работеха толкова силно, свободно поемаха студения нощен въздух по край главата на зайка в устата му. Раната на муцуната му леко пареше, мощните му крака бързо носеха тялото му напред. И ти не искаш да си мен, променяш ти се. Не бях сигурен, че е прав. С неговите очи се видях и се подуших. Бях се вмъкнал между корените на грамадното дърво и се бях свил като изоставено кутре. Във въздуха силно миришеше на кръвта ми. Премигнах и в следващия миг видях лакътя си. Бавно и мъчително вдигнах глава. Всичко ме болеше и болката се излъчваше от забитата в гърба ми стрела. Усетих миризма на заешки вътрешности и кръв. Нощни очи стоеше до мен, стъпил с предните си лапи върху трупа, който беше разкъсал. Яж докато е топъл. Не зная дали ще мога. Искаш ли да ти го сдъвча? Не се шегуваше. Но единственото, което ми се струваше по-противно от яденето, бе мисълта да ям повърнато месо. Успях да поклатя глава. Пръстите ми бяха почти вцепенени, ала хванаха малкия черен дроб и го поднесоха към устата ми. Беше топъл и кървав. Изведнъж разбрах, че нощни очи е прав. Трябваше да ям. Защото трябваше да остана жив. Той бе разкъсал зайка на парчета. Взех едно и впих зъби в топлото месо. Без да се замисля, едва не бях напуснал тялото си, за да вляза в неговото съвършено здраво вълче тяло. Веднъж вече го бях правил с негово съгласие. Но сега знаехме, че не бива. Щяхме да споделяме живота си, но не и да станем другия. Не и без да изгубим и двамата. Бавно се надигнах. Мускулите на гърба ми раздвижиха стрелата. Усетих тежестта и представих си я как стърчи и едва не повърнах. Насилих се да се успокоя. Изведнъж, странно, в главата ми се появи образът на Барич. Ужасяващата неподвижност на лицето му, когато свиваше коляно и гледаше как старата му рана се отваря. Протегнах ръка зад гърба си и пръстите ми докоснаха лепкавата стрела. Дори лекият допир предизвикваше болка. Стиснах стрелата, затворих очи и се опитах да я издърпам. Дори да не ме болеше, щеше да е трудно. Светът около мен се разлюля и когато отново застана неподвижно, бях на четири крака. Да опитам ли аз? Без да променям позата си, поклатих глава. Все още се страхувах, че ще припадна.
Съсредоточих се. Ако я издърпах, със сигурност щях да припадна. Ако течеше много кръв, нямаше да мога да я спра. Не. Беше по-добре да я оставя там. Събрах целия си кураж. Можеш ли да я счупиш? Той се приближи. Усетих главата му до гърба си. Нощни очи захапа стрелата. Разнесе се остър звук като откастрене на фиданка и отново ме прониза болка. Зави ми се свят, но някак си се пресегнах, освободих подгизналия си от кръв плащ и се увих в него. Целият треперех. Затворих очи. Не. Първо запали огън. Вдигнах клепачи. Беше прекалено трудно. Събрах съчките наоколо. Нощни очи се опита да ми помогне и донесе няколко, но въпреки това ми трябваше цяла вечност, докато пред мен затанцува мъничко пламъче. Прибавих още съчки. Когато огънят се разгоря, разбрах, че наближава утрото. Бе време отново да поемем на път. Останахме само колкото да доизядем заека и да стопля ръцете и краката си. После нощни очи безмилостно ме поведе напред. 20. Джампе. Столицата Джампе е по-стара от Бакип, също както управляващата фамилия на планинското кралство е по-древна от рода на пророците. Като град, Джампе е толкова различен от крепостта Бакип, колкото пророческите монарси се различават от философските водачи от династията на жертвите. В Джампе има само няколко постоянни сгради. Вместо това погрижливо планираните и изобилстващи от градини пътища има места, където могат да отсядат планинските номади. Има определено място за пазар, ала търговците се менят в съответствие с сезоните. За една нощ могат да изникнат десетки шатра и техните обитатели увеличават населението на столицата за седмица или месец, само за да изчезнат безследно. След това Джампе е постоянно променящ се град от шатри, обитавани от енергичния, живеещ на открито планински народ. Домовете на управляващата фамилия и техните близки, които решат да останат целогодишно при тях, изобщо не приличат на нашите замъци и дворци. Те са изградени около огромни дървета, чието дънери и клони през годините търпеливо са били научени да осигуряват скеле за сградата. Тази жива постройка се увива с плат, изтъкан от нишки от дървесна кора. По този начин стените могат да приемат заоблените форми на лале или яйце. Платът се покрива с пласт глинена мазилка, която се боядисва с лъскава боя от смола в любимите на планинците ярки краски. Някои се изрисуват с образи на фантастични същества или декоративни мотиви, но повечето са без украса. Господстват лилавите и жълтите цветове и разположеният в сянката на гигантските планини град напомня на пролетна морава с минзухари. Около тези сгради и по кръстопътищата в този номадски град има градини. Всяка от тях е уникална. Някоя може да се развива около пън с необичайна форма, алпинеум или красиво парче дърво. Там може да растат благоуханни билки, пъстри цветя или други растения. В средата на една от най-красивите блика извор с гореща вода. Там отглеждат растения с месести листа и цветя с екзотичен аромат, донесени от по-топлите земи за радост на планинците. Често на раздяла гостите оставят дарове в градините, дърворезби, красиви съдове или просто алпинеум от пъстри камъчета. Градините не принадлежат на никого и всички се грижат за тях. В Джампе има горещи извори, в някои от които водата може да попари човек, а други просто са хладки. Те се използват и като обществени бани, и като източник на топлина за някои от по-малките къщи. Във всяка сграда, във всяка градина, на всеки ъгъл посетителите откриват строгата красота и простите цветове и форми, които са идеал на планинците. Човек остава с цялостно впечатление за покой и радост сред естествената природа. Простият начин на живот понякога те кара да се замислиш за собствения си избор. Беше нощ. Не си спомням нищо друго, освен че бяха изтекли дълги дни на болка. Преместих тоягата си и направих още една крачка. Отново преместих тоягата. Движехме се бавно. Снежинките във въздуха заслепяваха очите повече от мрака. Не можех да избягам от кръжащия вятър, който ги носеше. Нощни очи течеше пътека около мен и насочваше колебливите ми стъпки, сякаш това щеше да ми помогне да побързам. Сегистогис тревожно виеше. Тялото му бе напрегнато от страх и умора. Той усети мирис на дим и кози. Не да те издам, братко, а да ти помогна. Не го забравяй. Имаш нужда от някого с ръце. Но ако се опитат да ти направят нещо лошо, само ме повикай и ще дойда. Няма да съм далеч. Не можех да накарам ума си да се съсредоточи върху мислите му. Усещах мъката му, че
че не може да ми помогне, и страха му, че може да ме вкарва в капан. Реших, че сме спорили, ала не си спомнях за какво съм настоявал аз. Така или иначе, нощни очи беше спечелил, просто защото знаеше какво иска. Краката ми се подхлъзнаха по отъпкания сняг на пътя и аз се свлякох на колене. Вълкът клекна до мен и зачака. Опитах се да легна и той ме захапа за китката. Внимателно ме задърпа, но нещото в гърба ми внезапно избухна в пламъци. Изпъшках. Моля те, братко. Напред има колиби и вътре свети. Огън и топлина. Там има някой с ръце, който може да почисти лошата рана в гърба ти. Моля те. Стани. Само още веднъж. Повдигнах глава и се втренчих. Пред нас имаше нещо, около което пътят се раздвояваше. Сребристата лунна светлина го огряваше, но не можех да разбера какво е. Запремигвах и то се превърна в дялен камък, по-висок от човешки ръст. Нямаше конкретна форма, просто бе красиво изгладен. Голите вейки наоколо напомняха за шубраци. Заобикаляше го каменна стена. Сняг покриваше всичко. Кой знае защо, това ме накара да си помисля за Кетрикен. Опитах се да се изправя, но не успях. Нощни очи мъчително заскимтя. Не можах да оформя мисъл, за да го успокоя. Трябваше да напрегна всичките си сили, за да остана на колене. Не чух стъпки, но усетих внезапно усилилото се напрежение на вълка. Отново вдигнах глава. Някъде далеч зад градината някой вървеше в нощта. Висок и слаб, загърнат в дебел плащ, с ниско нахлупена качулка. Наблюдавах го. Смъртта, помислих си. Само смъртта можеше да се движи толкова безшумно, да се плъзга толкова плавно в тази ледена нощ. Бягай, промълвих на нощни очи. Няма смисъл да вземе и двама ни. Бягай. Странно, той се подчини и изчезна. Когато завъртях глава, не го видях, но усетих, че не е далеч. Силата му ме напусна, сякаш бях съблякал топла дреха. Част от мен се опита да тръгне с него, да се вкопчи във вълка и да стане вълк. Купнех да напусна това измъчено тяло. Ако се наложи, братко. Ако се наложи, няма да те отблъсна. Щеше ми се да не го бе казвал. Това не ми помагаше да устоя на изкушението. Бях си обещал да не му причинявам това, ако трябва да умра, а да го оставя свободен и чист от мен да си създаде друг живот. Ала колкото повече се приближаваше смъртта, толкова повече основателни причини откривах да се откажа от това обещание. Здравото диво тяло и простият живот в настоящето ме зовяха. Фигурата бавно растеше. Измъчваха ме студ и болка. Можех да тръгна с вълка. Събрах сетните си сили, за да издържа. Насам, изхриптях на смъртта. Тук съм. Ела ме вземи и най-сетне да свършваме с това. Той ме чу. Видях, че спира и се вцепенява, сякаш се боеше. После внезапно забърза към мен. Нощният вятър развяваше белия му плащ. Изправи се до мен, висок, строен и мълчалив. Аз дойдох при теб, чух се да промълвявам. Изведнъж той приклекна и зърнах костеливото му лице. Вдигна ме и ме понесе. Ръката му болезнено притискаше гърба ми. Изгубих съзнание. Топлината се връщаше в тялото ми и носеше болка. Вятърът навън бушуваше като океан. Усетих мирис на чай и димче, на боя, телаши на вълнената черга, върху която лежах. Лицето ми гореше. Не можех да спра да трепера, може би движението събуждаше парещата болка в гърба ми. Ръцете и краката ми пулсираха. Възлите на плаща ти са замръзнали. Ще отрежа връзките. Лежи спокойно. Гласът му прозвуча странно внимателно. Не бях свикнал с такъв тон. Успях да отворя едното си око. Лежах на пода. Гледах към каменно огнище, в което бунтеше огън. Някой се бе навел над мен. Видях проблясващо острие, което се приближаваше към гърлото ми, ала не можех да помръдна. Усетих, че реже нещо и не знаех дали пронизва плътта ми. Сетне отметнаха плаща ми. Замръзнал е заризата ти, прошепна някой. Почти ми се стори, че познавам гласа. Ахване. Кръв. Това е замръзнала кръв. Плащът ми издаде странен звук като от разпорване. После някой седна на пода до мен. Бавно извъртях очи, ала не можех да повдигна глава, за да видя лицето. Виждах само стройно тяло, облечено в някаква дреха от бяла вълна. Ръце с цвят на стара слонова кост запретнаха ръкавите. Пръстите бяха дълги и тънки, китките – костеливи. След малко той рязко се изправи, за да донесе нещо. За известно време останах сам. Затворих очи. Когато ги отворих, пред главата ми имаше съд от синя глина. От него се надигаше пара.
Усетих мирис на върба и калинка. Спокойно, каза гласът и за миг костеливата ръка успокоително легна на рамото ми. После по гърба ми се разля топлина. Пак ми тече кръв, промълвих. Не. Намокря мризата, за да я отлепя. Гласът отново ми се стори познат. Затворих очи. Отвори се и се затвори врата. Обля ме вълна студен въздух. Усетих, че мъжът до мен вдига глава. Можеше да почукаш, с престорена строгост, рече той. По гърба ми пак потече топла струйка вода. Даже човек като мен понякога има други гости. Към мен припряно се приближиха стъпки. Някой седна на пода. Видях гънки на поли. Женска ръка отметна косата от челото ми. Кой е този, свещени? Нямам представа. Но само му виж гърба. Чух жената да ахва. Всичко това кръв ли е? Как е останал жив? Трябва да го стоплим и да почистим кръвта. Тя изхлузи ръкавиците ми. О, клетникът, краищата на пръстите му съвсем са почернели, ужасено възкликна жената. Не исках да ги виждам. Откъснах се от всичко. Известно време отново бях вълк. Обикалях из непознато село, като внимавах за кучета и други живи същества, но наоколо цареше бяла тишина и снегът се сипеше на парцали. Открих колибата, която търсех, но не посмях да вляза. След малко като че ли направих всичко, което можех, и отидох да ловувам. Убих, нахраних се, наспах се. Когато отново отворих очи, стаята се обливаше в бледата светлина на деня. Стените бяха заоблени. Отначало си помислих, че очите ми не се фокусират, после познах формата на планинската къща. Дебели вълнени черги на пода, прости дървени мебели, прозорец от намаслена кожа. Две кукли опираха глави една в друга на лавицата до дървен конска ручка. Въгъла висеше марионетка на ловец. На масата имаше парчета ярко боядисано дърво. Усетих свежия мирис на стърготини и боя. Марионетки, помислих си. Някой правеше марионетки. Лежах по корем на легло, завит с одеяло. Беше ми топло. Кожата на лицето, ръцете и краката ми неприятно гореше, но можех да не им обръщам внимание, защото в гърба ме пронизваше ужасна болка. Устата ми не бе много суха. Дали бях пил нещо? Като че ли мъгливо си спомнях вкуса на горещ чай. До леглото ми се приближиха крака, обути в плъстени пантофи. Някой се наведе над мен и повдигна одеялото. Студен въздух погали кожата ми. С ръчни ръце опипаха мястото около раната. Страшно е слаб. Ако не беше толкова изпостелял, щеше да има по-голям шанс, тъжно каза гласна старица. Ще изгуби ли пръстите на ръцете и краката си? Женски глас. Млада жена. Не я виждах, но беше наблизо. Старицата се наведе над мен и започна да огъва пръстите ми и да ги стиска. Ако остане жив, няма да ги изгуби, спокойно отвърна тя. Но ще го болят, защото трябва да смени цялата измръзнала кожа и плът. Те обаче не са най-страшното. Може да го убие инфекцията в гърба. В раната има нещо. Както изглежда, връхна стрела и част от пръчката. Не можеш ли да я извадиш, обади се от някъде мъжът с ръце като от слонова кост. Няма нищо по-просто, отвърна жената. Говореше на бъкски с планински акцент. Но пак ще изгуби кръв, а не му е останала много. И заразата може да потече с нея и да обхване цялото му тяло. Тя въздъхна. Ще ми се да беше жива Джонки. Тя беше много опитна в тези неща. Именно Джонки извади стрелата от гърдите на принц Рориск. Раната къркореше с всеки негов дъх и въпреки това тя не го остави да умре. Аз не съм чак такава лечителка, но ще опитам. Ще пратя чирака си с мехлем за ръцете, краката и лицето му. Всеки ден хубаво му натърквайте кожата с него и не се плашете, че се бели. Колкото до гърба му, трябва да го налагаме с компрес, за да изсмучим отровите от раната. Трябва да му давате да яде и пие колкото може да поема. Оставете го да почива. И след седмица ще извадим стрелата с надеждата, че е укрепнал достатъчно, Джофрон. Знаеш ли добър компрес за изсмукване на отрова? Знам 1-2. Трици и подрумче, например, отвърна младата жена. Ще свърши работа. Ще ми се да можех сама да се погрижа за него, но трябва да ида при други. С нощи са нападнали Кедров хълм. Пристигна гълъб звестта, че след оттеглянето на ратниците имало много ранени. Трябва да го оставя при вас. При това в моето легло, мрачно прибави мъжът с ръце като от слонова кост. Чух вратата да се затваря след знахарката. Поех си дъх, но нямах сили да говоря. Чух мъжа да се движи из колибата, разнесе се звук от наливане на вода и местене на съдове. Към мен се приближиха стъпки.
Мисля, че се е свестил, тихо каза Джоферон. Леко кимнах. Тогава се опитай да му дадеш това и после го остави да почива. Ще се върна с триците и подрумчето за компреса. И с завивки за мен, нали той трябва да остане в леглото. Пред очите ми се появи табла с паница и чаша. До мен седна една жена. Не можех да видя лицето й, но тъканта на полата й беше планинска. Тя загреба с лъжицата в паницата и ми я поднесе. Предпазливо я опитах. Някакъв бульон. От чашата се носеше мирис на лайка и валериан. Чух вратата да се отваря и отново да се затваря. Усетих полъх на студен въздух. Втора лъжица бульон. Трета. Къде? Успях да попитам аз. Какво? Попита тя и се наведе към мен, така че да ме погледне в лицето. Сини очи. Прекалено близо до моите. Каза ли нещо? Не отворих уста, за да пъхне лъжицата в устата ми. Изведнъж ми се стори прекалено голямо усилие да ям, въпреки че и малкото количество, което бях поел, ме бе ободрило. В стаята като че ли стана по-тъмно. Когато се събудих, навън беше нощ. Цареше пълна тишина, освен приглушеното пръщене на огъня. Макар че светлината бе слаба, успях да разгледам стаята. Чувствах се трескав, ужасно слаб и жаден. На ниската масичка до леглото ми имаше чаша вода. Опитах се да протегна ръка към нея, ала болката в гърба ми попречи. Вода, промълвих аз, но устата ми беше толкова суха, че и самият аз едва чух шепота си. Никой не дойде при мен. Мъжът бе легнал край огнището и спеше като котка, отпуснат, ала сякаш постоянно на штрек. Беше подпрял глава върху протегнатата си ръка и огънят го осветяваше. Погледнах го и сърцето ми се разтуптя. Косата му бе пригладена назад върху черепа и сплетена на плитка. Лицето му беше безизразно и неподвижно като изделана маска. Всичките му детски черти бяха изчезнали, оставяйки чистите очертания на скулите, високото чело и дългия прав нос. Устните му бяха по-тънки, брадичката му по-решителна, отколкото си ги спомнях. Танцуващите пламъци обагряха бялата му кожа с цвят на кехлибар. Откакто не се бяхме виждали, шутът бе възмъжал. Промяната ми се струваше прекалено голяма само за година и все пак тази година беше най-дългата в живота ми. Известно време просто лежах и го наблюдавах. Очите му бавно се отвориха, сякаш го бях повикал. Отначало само ме гледаше. После свъ си вежди. Внимателно седна и видях, че наистина е като от слонова кост. Косата му имаше цвят на прясно смляно брашно. Ала очите му караха сърцето ми да се свива. Жълти като на котка, те отразяваха светлината на огъня. Накрая възвърнах дар слово. Шуте, тъжно въздъхнах. Какво са ти направили? Напуканите ми устни едва изговориха думите. Протегнах ръка към него, ала това раздвижи мускулите на гърба ми и усетих, че раната ми се отваря. Светът се люшна и започна да ми се изплъзва. Безопасност. Това беше първото ми ясно усещане. Идваше от меката топлина на чистите завивки, от уханието на билки, което се носеше от възглавницата. Нещо топло и малко влажно леко притискаше раната ми и притъпяваше болката. Безопасността ме обгръщаше също като хладните ръце, които държаха измръзналите ми пръсти. Отворих очи и осветената от огъня стая бавно се фокусира. Той седеше до леглото ми. В него имаше някаква неподвижност, която не бе покой. Погледът му блуждаеше. Носеше обикновен кафтан от бяла вълна с кръгла яка. Тези прости дрехи ме поразиха, след като дълги години го бях виждал само в шутовски костюм. Като пъстра кукла с излющена боя. После по гузата край тесния му нос се плъзна сребриста сълза. Смаях се. Шуте. Този път гласът ми прозвуча като грак. Очите му мигом срещнаха моите и той коленичи до мен. Дишаше неравномерно. Взе чашата от масичката и я поднесе към устата ми. После я остави и стисна отпуснатата ми ръка. Говореше тихо, по-скоро на себе си, отколкото на мен. Какво са ми направили ли, Фиц? Богове, а какво са направили с теб, че да те обезобразят така? Какво е станало с мен, щом дори не те познах, въпреки че те носих в собствените си ръце? Студените му пръсти колебливо се плъзнаха по лицето ми и опипаха белега изчупения ми нос. Той се наведе напред и опря чело в моето. Само като си спомня колко беше красив, задавено промълви шутът и замълча. Топлината на сълзата му опари лицето ми. Сетне той рязко се надигна и се прокашля. Избърса с ръка в очите си, детински жест, който съвсем ме размекна. Дълбоко си поех дъх и се овладях. Променил си се, успях да кажа. Нима. Сигурно съм се променил.
Как може да не съм се променил? Мислех те за мъртъв и целия си живот, за провален. А сега си връщам и теб, и целта на живота си. Отворих очи за теб и ми се стори, че сърцето ми ще спре, че най-сетне съм полудял. После ти изрече името ми. Променил съм се, казваш. Повече, отколкото можеш да си представиш, също както си се променил и ти. Тази нощ аз сам не се познавам. Никога не бях чувал Шута да дрънка такива глупости. Той си поедах и хрипливо изрече следващите думи. Цяла година те смятах за умрял, Фиц. Цяла година. Шутът продължаваше да държи ръката ми. Усетих тръпките, които го побиха. После изведнъж се изправи. И двамата имаме нужда от нещо за пиене. Той се отдалечи от мен. Беше пораснал, но по-скоро на ширина, отколкото на височина. Тялото му вече не бе детско. Беше строен и мършав както винаги, мускулест, като всеки акробат. Донесе от един шкаф бутилка и две чаши. Отпуши шишето и усетих топлината на брендито още преди да налее. Той отново седна до мен и ми подаде едната чаша. Успях да я хвана въпреки почернелите върхове на пръстите си. Той, изглежда, бе възвърнал до някъде предишното си самообладание. Погледна ме на дръба на чашата. Вдигнах глава и отпих. Половината глътка потече по брадата ми и се задавих така, сякаш за пръв път опитвам алкохол. Сетне усетих горещината в корема си. Шутът поклати глава и внимателно избърса лицето ми. Трябваше да се вслушам в сънищата си. Все сънувах, че идваш. Никога не казваше повече. Идвам, само това. Но аз бях убеден, че съм се провалил, че катализаторът е мъртъв. Дори не успях да те позная, когато те вдигнах от земята. Шуте, промълвих. Искаше ми се да замълчи. Просто поне за малко купнеех да съм в безопасност и да не мисля за нищо. Той не разбираше. Погледна ме и се ухили с предишната си лукава шутовска усмивка. Все още не разбираш, нали? Когато научихме, че си умрял, че Славен те е убил. Животът ми свърши. И стана още по-зле, когато започнаха да се стичат поклонници, които ме смятаха за белия пророк. Знаех, че съм белия пророк. Зная го от дете, както и онези, които ме отгледаха. Пораснах с мисълта, че някой ден ще дойда на север, ще те открия и двамата ще насочим времето по правилния му курс. Цял живот съм знаел, че ще го направя. Още бях дете, когато се отправих на път, продължи той. Сам стигнах до Бъкип, за да търся катализатора, когато единствено аз можех да позная. Намерих те и те познах, макар и ти да не знаеше. Следях бавното развитие на събитията и виждах, че всеки път ти беше камъчето, което караше колелото да променя древния си път. Опитвах се да ти говоря за това, но ти не искаше и да чуеш. Катализатор ли? Не и ти, о, не. Той се засмя почти нежно. Пресуши на една глътка остатъка от брендито си и повдигна моята чаша към устните ми. Отпих. Шутът се изправи, обиколи стаята, после спря, наля си пак и се върна при мен. Видях всичко да се люлее на ръба на разрухата. Но ти винаги беше там, неразигравана карта, страна на зара, която никога не се е падала. Когато умря моят крал, както знаех, че трябва да се случи, имаше наследник на пророческия род и фицарицарин беше жив, катализатора, който щеше да промени всичко така, че този наследник да се възкачи на престола. Той пак пресуши брендито си и усетих острия мирис на алкохола в дъха му. Избягах. Избягах с Кетрикен и нероденото дете, скърбях и въпреки това бях убеден, че всичко ще е както трябва. Защото ти беше катализатора. Но когато до нас достигна вестта, че си умрял. Шутът рязко замълча. Когато се опита отново да заговори, гласът му бе изгубил мелодичността си. Това ме превърна в лъжа. Как можех да съм белия пророк, щом катализатора беше мъртъв? Какво можех да предскажа? Промените, които можеха да настъпят, ако ти беше останал жив ли? Просто щях да гледам как светът все по-дълбоко потъва в разруха. Вече нямах цел. Разбираш ли, твоят живот беше обвързан с моя. Започнах да се чудя дали светът е такъв, какъвто смятах аз. Дали изобщо съм бял пророк, или това е някаква особена лудост, самозаблуда, която носи утеха на един изрод. Цяла година, Фиц. Цяла година. Скърбях за приятеля, когато бях изгубил, скърбях за света, който някак си бях обрекал. Аз бях виновен за всичко. И когато детето на Кетрикен, моята последна надежда, се роди неподвижно и синьо, кой друг можеше да е виновен, освен мен? Не. Думата изригна от мен със сила, която не бях знаел, че имам.
Шутът потръпна, като че ли го бях ударил. Да, просто рече той и внимателно хвана ръката ми. Съжалявам. Трябваше да се сетя, че не знаеш. Кралицата беше съсипана. Аз. Наследникът на пророците. Моята последна надежда. Бях се държал, бях си казвал, че навярно ще е достатъчно детето да остане живо и да се възкачи на престола. Но когато я доведоха смъртвороденото, въпреки всичките й мъки, усетих, че целият ми живот е бил измама, зла шега, която ми е изиграло времето. Но сега. Шутът за миг затвори очи. Сега откривам, че си жив. Сега съм жив аз. И отново вярвам. Отново зная кой съм. И кой е моят катализатор. Той се засмя, без да има представа, че думите му вледеняват кръвта ми. Бях изгубил вяра. Аз, белия пророк, не вярвах в собственото си пророчество. И все пак ние сме живи, Фиц, и всичко ще стане така, както трябва. Шутът пак напълни чашата си. Алкохолът беше с цвета на очите му. Той видя, че го зяпам, и радостно се усмихна. О, казваш, че белия пророк вече не е бял, нали? Предполагам, че ние сме си такива. С годините може да придобие повече цвят. Пренебрежително махване с ръка. Но това не е важно. Вече прекалено много се раздрънках. Разкажи ми, Фиц. Разкажи ми всичко. Как се спаси? Защо си тук? Искрен ме вика. Трябва да отида при него. Шутът си поедах. Не ахна, просто бавно вдиша, като че ли отново поемаше живота в себе си. Лицето му засия от радост. Значи е жив. О! И преди да успея да отговоря, вдигна ръце. Не бързай. Разкажи ми всичко подред. Жадувам да чуя тези думи. Трябва да ми разкажеш всичко. И аз опитах. Силите ми не бяха много. От време на време мислите ми трескаво започваха да блуждаят и после не си спомнях къде съм прекъснал. Стигнах до тъмницата на Славен и успях само да кажа. Заповяда да ме бият и да ме измъчват с глад. Шутът бързо хвърли поглед към обезобразеното ми лице и се извърна. Разбираше ме. Той също добре познаваше Славен. Когато зачака да продължа, аз бавно поклатих глава. Шутът кимна и се усмихна. Няма нищо, Фиц. Просто си уморен. Вече ми каза онова, което най-много купнеех да чуя. Останалото ще почака. А сега аз ще ти разкажа как прекарах годината. Опитах се да го слушам, вкопчвах се във важните думи и ги запазвах в сърцето си. Отдавна си бях задавал много въпроси. Славен подозирал Кетрикен. Тя се прибрала в покоите си и открива, че грижливо избраните и опаковани провизии са изчезнали, отмъкнати от шпионите на Славен. Останали и само дрехите на гърба и набързо наметнатият плащ. Чух за бурята, която вилнела в нощта на бягството им от Бакип. Кетрикен яздила моята сажда, шутът, своеволния дорест, и така двамата прекосили целите шест херцогства посред зима. Стигнали в Синьо езеро към края на зимните бури. Шутът ги издържал и спечелил пари, за да платят за кораба, като боядисвал лицето и косата си и жонглирал по улиците. В какъв цвят боядисвал кожата си ли? В бял, разбира се, за да скрие по-добре бялата кожа, която ще ли да търсят шпионите на Славен. Прекосили езерото без злополуки, минали през лунно око и навлезли в планините. Кетрикен незабавно поискала помощта на баща си, за да открие какво се е случило с Искрен. Оказало се, че се е отбил в Джампе, ала от тогава не били чували нищо за него. Кетрикен пратила конници по следите му и дори лично участвала в търсенето. Но се сринали всичките й надежди. Високо в планината открила мястото на битката. Зимата и лешоядите били свършили своето. Не могли да разпознаят никого, ала намерили Еленовото знаме на Искрен. Пръснатите стрели и разсечените ребра на един от скелетите показвали, че са ги нападнали хора, а не зверове или природни стихии. Не всички черепи били там и състоянието на костите не позволило да определят броя на мъртвите. Кетрикен хранела надежда, докато не открили плащ, който си спомняла, че прибрала в багажа на Искрен. С собствените си ръце била извезала Елена на гърдите му. Под него имало полуразпаднали се кости и дрипави дрехи. Кетрикен оплакала съпруга си като мъртъв. Завърнала се в Джампе, като се люшкала между опустошителна скръп и дива ярост към Славен. Под влияние на гнева си твърдо решила да се погрижи детето и да седне на трона на шестте херцогства и да възстанови справедливостта в страната. Тези планове я крепели, докато не родила мъртвото дете. От тогава шутът почти не я бил виждал, само я зървал да се разхожда из замръзналите си градини с неподвижно като сняг лице.
В разказа му имаше и други новини. Сажда и Дорест били добре. Въпреки годините си Сажда забременяла от младия жребец. Поклатих глава. Славен бе направил всичко възможно да предизвика война. Смята ли, че разбойническите банди, които вилнели в планините, били пратени от него? Зърното, за което било платено през пролетта, изобщо не било получено, на планинските търговци не позволявали да пресичат границата с стоките си. Няколко селца край границата с шестте херцогства били плячкосани и опожрени. Макар да се разгарял бавно, гневът на краля и отвече пламтял с пълна сила. Въпреки че планинският народ нямал действаща войска, всички щели да грабнат оръжие при призива на своята жертва. Войната била неизбежна. Шутът знаеше и някои неща за търпение, господарката на Бакип, пренасени от уста на уста до планините от търговци и контрабандисти. Тя правила всичко възможно, за да отбранява Бакското крайбрежие. Парите свършвали, ала народът и плащал данъка на господарката, както започнали да го наричат, и тя го разпределяла между ратниците и моряците си. Бакип още не бил паднал, въпреки че пиратите вече имали укрепления по целия бряг на шестте херцогства. Зимата прекратила войната, но пролетта отново щяла да окъпе крайбрежието в кръв. Някои от по-малките замъци говорили за договори с алените кораби. Други открито предлагали да им плащат дан с надеждата да избегнат претопяването. Крайбрежните херцогства нямало да издържат още едно лято. Така казал Сенч. Той пристигнал в Джампе по тайни пътища в средата на лятото, преоблечен като амбулантен търговец, ала се разкрил на кралицата. Тогава шутът го видял. Войната го подмладява, отбеляза той. Движи се като 20 годишен младеж. Носи меч и в очите му гори огън. Зарадва се, че в корема и расте наследник на пророците, и двамата дръзко крояха планове да възкачат детето на Искрен на престола. Но това беше през лятото. Шутът въздъхна. Сега чух, че пак се бил върнал. Мисля, че кралицата му е казала за детето. Още не съм го виждал. Нямам представа с какво може да ни обнадежди сега. Трябва да има наследник на пророческия трон. Искрен трябва да ни даде престолонаследник. Иначе. Той направи безпомощен жест. Защо да не е славен? Няма ли да е достатъчно и неговото дете? Не. Погледът му заблужда. Не. Уверявам те, въпреки че не мога да ти кажа защо. Във всички бъдещи времена, които съм виждал, той няма дете. Дори незаконородено. Във всички времена той е последният пророк и довежда мрака. Побиха ме тръпки. Изглеждаше ми извънредно странен, когато говореше такива неща. И странните му думи ме подсетиха за друга моя тревога. Запознах се с две жени. Една пътуваща певица, Славея, и една стара поклонничка, Кетъл. Пътуваха насам. Кетъл търсеше белия пророк. Изобщо не ми хрумна, че може да си ти. Чували си нещо за тях? Дали са стигнали в Джампе? Той бавно поклати глава. Откакто зимата затвори пътищата, никой не е търсил белия пророк. Забеляза безпокойството на лицето ми и замълча. Разбира се, аз не научавам за всички, които пристигат. Може да са в Джампе. Но не съм чувал нищо за тях. И неохотно прибави, по пътищата върлуват разбойници. Може да са се забавили. Може да бяха мъртви. Бяха се върнали да ме спасят, а аз ги бях отпратил сами. Фиц. Добре съм. Ще ми направиш ли една услуга, Шуте? Вече не ми харесва този тон. Каква услуга? Не казвай на никого, че съм аз. Не казвай на никого, че съм жив, поне за сега. Той въздъхна. Даже на Кетри Кенли, да не й кажа, че Искрен е жив, така ли? Искам сам да направя онова, за което съм дошъл. Нямам намерение да събуждам в нея лъжливи надежди. Тя вече е преживяла смъртта му. Ако и го върна, ще има достатъчно време за радост. Зная, че искам много. Но нека си остана странникът, когато лекуваш. По-късно може да имам нужда от помощта ти, за да открия една стара карта от библиотеката на Джампе. Но когато замина, искам да съм сам. Извърнах поглед и прибавих. Нека фицарицарин си остане мъртъв. Така е най-добре. Не може да не искаш да видиш поне Сенч, сякаш не вярваше на ушите си, каза той. Дори Сенч не бива да знае, че съм жив. Замълчах, като се чудех какво повече ще разгневи стареца, че съм се опитал да убия Славен, след като той винаги ми го е забранявал, или че толкова глупаво съм се провалил. Тази задача трябва да е само моя. Шутът пак въздъхна. Не казвам,
че съм съгласен с теб. Но няма да те издам на никого. Той тихо се засмя. Разговорът замря. Бутилката бе празна. Мълчахме и пиянски се гледахме. Треската и брендито горяха в мен. Имах да мисля за прекалено много неща и не можех да направя почти нищо. Ако лежах неподвижно, болката в гърба ми стихваше до пулсиране, което следваше туптенето на сърцето ми. Жалко, че не си успял да убиеш Славен, отбеляза шутът. Зная. Опитах. Провалих се и като заговорник, и като убиец. Той свира мене. Никога не си бил добър. Грозотата така и не успя да се пребори с наивността ти, сякаш просто не вярваше в злото. Това най-много ми харесваше в теб. Шутът леко се олюля. И пак това най-много ми липсваше, когато беше мъртъв. Глупаво се усмихнах. Преди си мислех, че това е красотата ми. Известно време шутът просто ме гледаше. После се извърна и тихо рече. Не е честно. Ако бях трезвен, никога нямаше да го кажа. И все пак. О, Фиц! Той отново се обърна към мен и нежно поклати глава. Заговори без обичайната си подигравателност, което напълно го променяше. Навярно наполовина се дължеше на това, че изобщо не го съзнаваш. Не като Славен. Виж, той е хубавец, но отлично го знае. Никога няма да го видиш с разчорлена коса или зачервен от вятъра. За миг се почувствах странно неловко. После отвърнах. Нито с стрела в гърба, за съжаление. Двамата избухнахме в глупашки смях, който разбират само пияните. Това обаче разбуди болката ми и аз се задъхах. Шутът се изправи по-стабилно, отколкото очаквах, вдигна влажната торбичка от гърба ми и я смени с друга, почти неприятно топла, която взе от гърнето в огнището. После приклекна до мен и се вгледа в лицето ми. Жълтите му очи бяха непроницаеми, също като някогашните му безцветни. Той постави студената си длан на бузата ми, сетне отметна кичурите коса от челото ми. Утре, мрачно рече шутът. Утре пак ще сме на себе си. Шутът и копелдакът. Или белия пророк и катализатора, ако искаш. Ще трябва да приемем тези си роли, колкото и да не ни харесват, и да изпълним всичко, което ни е посочила съдбата. Но сега ще ти кажа нещо, само между нас, и единствено защото аз съм си аз и ти си ти. Радвам се, че си жив. Радвам се, че съдбата е избрала животът ми да е преплетен с твоя. Наведе се и за миг притисна чело към моето. После тежко въздъхна и се отдръпна. Спи, момко, имитира той гласа на Сенч. Утрото настъпва рано. И ни чака работа. Шутът се засмя. Трябва да спасим света.